Четвърто римско. Вчера ангелът бял на смърта долетя. И лицата им само обдъхна с уста. Лорд Байрон, 1788-1824. Гибелта на Сенахери, звезда. Звезда превод Любен Любенов, 35. Адвокат Елдрич завъртя ключа и отвори вратата към мазето. Осветлението се включи автоматично и това инженерно хитроумие винаги му носеше удоволствие, а също и облегчение, защото истината бе, че Елдрич се страхуваше от тъмното. Все пак знаеше какво се крие в тъмното. Той внимателно се спусна по стълбите с една ръка на дървеното парило, а с другата опипвайки хладната стена. Стъпваше много внимателно, бавно и стабилно. Елдрич вече не беше млад. Всъщност почти не си спомняше предишните си житейски етапи. Детството се губеше като спомен, юношеството чезнеше в мъгла, спомените на някогашния мъж бяха като наследени, отделни фрагменти от любов и загуба пожалтели, сякаш киснати в чай и изсушени на слънце. Той стъпи най-сетне на равния пот и изпусна неволна въздишка на облегчение. Още едно препятствие, преодоляно без злополука, без поражение за крехките му кости. Пет години преди това той се бе спънал на тротуара и без чупил бедрото си. Първата му сериозна травма или болешка на стари години. Увреждането наложи пълна подмяна на коста и сега той остро съзнаваше своята ранимост. Самочувствието му бе пострадало още по-силно. Ала повече от болката и повече от неудобствата на продължителното възстановяване, той помнеше ужаса от упойката, нежеланието му да се предаде на бездната. Борбата срещу веществата, които започваха да циркулират и с организма му, след като му инжектираха анестетика. Тъмнина, сенки и повече от сенки. Той помнеше облегчението, с което се събуди в отделението за рехабилитация, и благодарността му за липсата на спомени от предишната нощ. Не заради операцията, разбира се, това беше отделна чисто физическа реалност, предаване на тялото в ръцете на хирурга. Не, призрачните образи, които се завръщаха със съзнанието, бяха от изцяло друга сфера на живота. Хирургът му бе казал, че няма да сънува нищо, но това бе лъжа. Винаги имаше сънища, запомнени или незапомнени. А Елдрич сънуваше повече от обичайното, ако онова, което преживяваше, когато нуждата от почивка най-после го обореше, можеше да се нарече съновидение. Затова той спеше по-малко от обичайното, предпочитайки мудността на изтощението пред мъченията на нощта. И така той се завърна на този свят с болка в долната половина на тялото си, притъпена от медикаменти, но все пак ужасна. Една сестра с кожа като алабастър го попита как се чувства и го увери, че всичко е минало добре, а той се опита да се усмихне, въпреки че пешовете на сънищата му все още се закачаха в транаците на отвъдното. Ръце. Ето какво си спомняше. Ръце с дълги криви ногти, които започваха да го дърпат с отслабването на опойката, да го дърпат към тяхното леговище, а над тях кухите хора, бездушни привидения, изгарещи от гняв заради онова, което им бяха причинили Елдрич и клиентът му, изгарящи от желание да го видят наказан така, както бяха наказани те самите. По-късно, когато стана ясно, че операцията е била много успешна и вече не го заплашваше нищо, хирургът призна, че Елдрич им бе погодил интересен номер, докато му слагали последните шевове. Странно, каза той, повечето пациенти с лекота излизат от опойката, но в продължение на две минути Елдрич сякаш потъвал във все по-дълбок сън, докато започнали да се страхуват, че ще изпадне в кома, след което настъпил рязък обрат и пулсът му скочил до такива стойности, че се притеснили да не получи инфаркт. Оплашихте ни, каза хирургът и го потупа по рамото, при което Елдрич едва не подскочи, защото докосването му напомни за пръстите с кривите ногти. През целия период на възстановяване, както в болницата, така и навън, колекционера неотстъпно се грижеше за него, защото уязвимостта на Елдрич бе и негова уязвимост и животите им бяха взаимно Всеки път, когато отвореше очи, Елдрич виждаше колекционера, седнал до нощната лампа, пръстите му неспокойно потропваха, реагирайки на никотиновия глад, на който бе подложен организмът му. Адвокатът така и не разбра как точно успяваше колекционерът да бъде така вездесъщ през онези първи дни, защото дискретната и скъпа част на болница все пак имаше определени часове за посещение. Но Елдрич знаеше, че хората гледат да избягват споровете с колекционера. Около него постоянно се носеше нещо тревожно, както се носеше димът и миризмата на цигарите му. Колко силна бе тази миризма и колко неприятна, ала колко благодарни би трябвало да са околните, защото отблъскващата смрат на никотин прикриваше друга, съвсем различна миризма защото дори без цигарите колекционера разнасяше със себе си миризмата на косница. Понякога сам Елдрич се страхуваше от него. Колекционера не знаеше милост в мисията, на която се бе посветил в този свят. У Елдрич бе останала достатъчно човешка слабост, за да изпитва своите съмнения у колекционера. Не, Елдрич се питаше дали някога у колекционера изобщо имаше нещо човешко. Подозираше, че колекционера такъв си бе роден, а с времето истинската му природа бе започнала да се проявява все повече. Колко странно е това, мислеше си Елдрич, човек да се страхува от човека, с когото е толкова тясно свързан. Клиент, източник на доходи, защитник. Син Елдрич бе слязал в мазето по две причини. Първата бе да провери бушоните. След обед на няколко пъти бе прекъсвало електрозахранването, а подобни неща са винаги повод за тревога. Тук се съхраняваше толкова много информация, толкова много знание, че въпреки всички предохранителни мерки, винаги внимаваха за възможни слабости в защитата. Елдрич отвори вратичката и провери бушоните на светлината на Фенерчето, но всичко изглеждаше нормално. Утре обаче щеше да се обади на Болдан, който отговаряше за тези неща. Елдрич имаше пълно доверие на Болдан. Движението му и смазето задейства осветлението в следващото помещение, разкривайки рафтове с папки. Някои от тях бяха толкова стари, че той се опасяваше дори да ги докосне, да не би да се разпаднат на прах, но това рядко се налагаше. Това бяха приключени дела. Присъдата бе произнесена. Подсъдимите се бяха провалили. Веднъж един човек му обърна внимание върху разликата действителна или въображаема между съд и съдилище, макар на стареца да му се струваше, че е само въпрос на стилистичен избор. Съдилище. Каза мъжът и гласът му проехтя над паркета на хотелския апартамент във Вашингтон, се отнася до човешката справедливост, докато съд се отнася до Божествената справедливост, заключи той и се облегна самодоволно, оголвайки съвършените си зъби в усмивка, която едва набръчка красивата слонова кост на кожата му, а ръцете му бяха скръстени на малкия му корем, ръце по които имаше толкова кръв. Та Елдрич подозираше, че малко луминол и ултравиолетова светлина веднага биха я разкрили. Пред него лежеше документ, в който се излагаха обвинения в изнасилване, изтезания и масови убийства, който документ бе резултат от дългогодишния труд на група мъже, които вече бяха покойници, умъртвени от служители на същия този мъж, на този свален национален лидер, в чието очи Елдрич виждаше същата заплаха и към него самия. Наистина ли? каза Елдрич. Много интересно, макар че според мен в Библията пише съдилище. Това не е вярно, каза мъжът с абсолютната увереност на невежия. Ще ви го кажа така. Аз няма да бъда съден от човешко съдилище, а от самия Господ Бог, и той ще ме погледне благосклонно заради това, което бях принуден да сторя на неговите врагове. Те бяха зверове, те бяха зли хора. И жените, додаде Елдрич. И децата, всички ли бяха зли? Какво нещастие! Мъжът се наостри, Казах ви, не признавам тези обвинения. Враговете ми продължават да разпространяват лъжи за мен, да ме чернят, но аз не съм виновен за нещата, в които ме обвиняват. Ако бях виновен, Международният съд в Хага щеше да ми повдигне обвинение, а не го е направил. Това показва пред света, че нямам за какво да отговарям. Твърдението му не отговаряше изцяло на истината. Международният съд все още събираше доказателства за престъпленията на този човек. Но това се бе оказало трудно поради смъртта на ключови свидетели по делото, намиращи се както извън държавата, в която той бе провел геноцид над собствения си народ в продължение на повече от десетилетие, така и в нея. А там сега бяха на власт хората, които бяха използвали този мъж, за да постигнат целите си и бързаха да заметат следите от престъпленията с метлата на новоустановената демокрация. Дори в Съединените щати имаше политици, които приветстваха този касапин и изнасилвач като съюзник в битката против ислямския тероризъм. Този човек бе срам и позор за своите съюзници, за своите врагове и за целия човешки род. Така че, мистер Елдрич, не разбирам защо предпочитате да вярвате на лъжите на тези хора и да ги приемате за свои клиенти. Какво е това гражданско дело? Дори не знам какво означава, спогнуса, сякаш държи умряла риба. Той вдигна пачката документи, които Елдрич бе донесъл, и в които се изброяваха зверствата му и имената на жертвите. Съгласих се да се срещнем, защото сте казали на помощника ми, че разполагате с информация, която може да ми бъде от полза във връзка с нестихващите нападки срещу личността ми, че можете да ми съдействате в парирането на тези компромати. Вместо това, вие заставате на страната на тези зли хора, на тези клеветници. Как тогава ще сте ми от полза? А, как? Гневът му се разпалваше все повече, но Елдрич остана спокоен. Ако признаете грешките и престъпленията си, все още можете да се спасите, каза Елдрич. Да се спася. От какво? От вечно осъждане, каза Елдрич. Мъжът го погледна изумено, след което се изкикоти. Да не сте проповедник, Божи човек. Кикотът прерасна в смях. И аз съм Божи човек. Вижте, той бръкна по тризата си и извади орнаментиран златен кръст. Виждате ли, аз съм християнин. Затова се бих срещу Божиите врагове в родината ми. За това вашето правителство ми даде пари и оръжие. За това ЦРЛ ми предоставиха тактически указания. Всички участвахме в Божията задача. А сега, старче, върви с Бога, преди да съм побеснял, и си вземи глупавите хартийки. Елдрич си изправи. Прозорецът, до който стоеше, гледаше надолу към оживената улица. Там чакаше колекционера. Едно тъмно петно зад стъклото. Благодаря за времето, което ми отделихте, каза Елдрич. Съжалявам, че не ви бях от полза. На излизане от хотела той се размина с колекционера, но двамата не се погледнаха. Колекционера потъна в тълпата от делегати и по-късно същата вечер Божият човек научи в стаята си, че няма съществена разлика между съд и съдилище. Досието му, отдавна приключено, лежеше някъде тук в мазето. Елдрич можеше да го намери с едно протягане на ръката, но нямаше смисъл. Памета му беше безупречна, пък и едва ли щеше да му се наложи да цитира точка по точка обстоятелствата около смъртта на сваления водач, не и в този живот. Вече твърде рядко му се налагаше да посещава съдебната зала, и понякога му липсваше дуелът на умове, удоволствието от спечелването на трудно дело и уроците от изгубването на такова. В същото време вече не му се налагаше да прави разлика между правосъдие и справедливост. Като всеки адвокат, и той се бе нагледал на дела, в които буквата на закона се бе оказала над справедливостта. Сега те двамата с колекционера по свой начин възстановяваха естествения ред по най-стряскащите дела, в които истината бе очевидна за всички, освен за буквата на закона. Все пак в мазето се намираха и някои неприключени дела. Тях Елдрич наричаше неопределени или трудни и в повечето от тези случаи не се предприемаха никакви действия срещу замесените лица. Делата нарастваха на обем. По тях постъпваха нови и нови данни, всеки грам, от които можеше да наклони везните против за подозрените. Едно от тези дела бе срещу детектив Чарли Паркър и неговите сътрудници, чието собствени дела бяха свързани с неговото образно и буквално посредством две дължини черен ширит, промушен през дубките в горната и долната част на всяка от зелените папки. Елдрич отдавна бе препоръчал тези папки да останат както са. Просто архиви, а не материали за възбуждане на преследване. В крайна сметка той бе убеден, че Паркър водеше същата битка като тях, дори да отказваше да признае това. Колегите на детектива и по-специално мъжете на име Анджел и Луис бяха по-неясни, особено последният, но Елдрич бе сигурен, че нови деяния могат да компенсират стари грехове, макар да не успяваше да внуши тази идея на колекционера. И макар по този въпрос да не бяха на едно мнение. Здравият разум налагаше да не закачат паркари с подвижниците му до тогава, докато бяха полезни. Да осъдят един само от тях. Щеше да наложи да осъдят всички. В противен случай живите щяха да си отмъстят и нито възрастта, нито полът на извършителите биха разколебали гнева им. Но въпросът с паркър ставаше все по-объркан, защото името му присъстваше в списъка, изпратен им от Барбара Кели макар и без изрично посочена причина. Посещението на Паркър бе разтревожило Елдрич. Очевидно Паркър знаеше за списъка, както и за това, че името му фигурираше в него, вероятно защото старият еврей му го бе показал. Освен това, Паркър подозираше, че Елдрич и колекционера разполагаха със същия списък и с посещението си в кантората той бе изпратил сигнал към двамата. Стойте на страна от мен. Аз няма да ви се дам. От това можеха да се направят определени изводи. Или Паркър знаеше причината името му да е в списъка, и следователно името му беше там основателно, в който случай той бе в таен съюз с всички техни врагове и бе достоен за осъждане. Или той не знаеше причината името му да е в списъка, което отваряше две нови възможности. Неговата природа бе компрометирана и той бе замърсен, макар тази замърсеност все още да не се бе проявила, или някой, вероятно Барбара Кели, или нейни познати, бяха добавили нарочно името му в списъка с надеждата да обърнат съюзниците му срещу него, като по този начин се отърват от него, без сами да се излагат на опасност. Но Кели бе мъртва, убита, както изглеждаше, от някой от нейната порода. Здравното и досие, с което Елдрич се бе запознал чрез своята мрежа от информатори, потвърждаваше, че тялото е било разядено от рак. Тя е умирала и опитът ти да се покая изглеждаше искрен, макар и обречен. В известен смисъл бе логично тя да бъде разядена от лимфома, с оглед на факта, че тя самата бе отговорна за постепенната и безпирна поквара, с която бе заразявала живот след живот, душа след душа. Опълчването й, породено от страх и отчаяние, не би било достатъчно за спасението й, независимо на какво се бе надявала. И все пак Елдрич не бе Господ и не претендираше да разбира пътищата Божии той преценяваше всеки случай по-отделно и само от правна гледна точка. Само колекционера, осънен от нещо, което може би беше божествено и превърнат в мост между световете, претендираше да прозира съображенията на един разум безкрайно по-виш от неговия собствен. И както самият той твърдеше, безкрайно по-безмилостен. Елдрич и за миг не би се усъмнил в истинността на онова, което твърдеше колекционера. Елдрич бе видял твърде много и узнал твърде много, за да се заблуждава, че зад всичко, на което бе станал свидетел, стои обикновен разум, а не божествената воля и нейната противоположност или да се съмнява, че прозренията на колекционера бяха много по-дълбоки от неговите собствени. Но сега колекционера му бе наредил да поднови делото срещу Паркър, докато той самият унищожаваше другите лица от списъка. И Елдрич за първи път се озова в остър конфликт със своя син, неговият син. Застанал пред досието на Паркър, протегнал над него пръсти като някаква древна граблива птица, Елдрич изведнъж почувства умора. По-лесно бе да мисли за сина си като за друг човек, като за кошил или като за колекционера. Елдрич отдавна бе престанал да си задава въпроса дали нещо у него или у съпругата му бе причината за това смъртоносно творение на живота им. Не, каквото и да владееше духа на сина им, бе дошло отвън, а не от тях. Втори дух живееше в него самия и двата бяха станали неделими и неразличими. Но паркър бе прав. Кръвожедността на сина му растеше, страстта му да събира сувенири от прекъснати животи се изостряше, а действията му по списъка бяха ясна проява на тази тенденция. Срещу повечето от тези хора нямаше достатъчно доказателства за виновност. Някои от тях вероятно се бяха покварили, без дори да разберат това, докато други просто бяха приели предложените пари или ценна информация. Която да ги постави в благоприятна позиция спрямо другите и да им осигури една малка победа срещу системата, победа, която, макар и осъдителна сама по себе си, не бе достатъчна за окончателното им осъждане. Ако един единствен грях е достатъчен за вечно осъждане, то целият човешки род без изключение ще се пържи в вечни мъки. Ала големите злини често са резултат от бавното натрупване на такива дребни прегрешения и Елдрич добре знаеше, че дойдеше ли моментът хората от списъка да изпълнят своите задължения по сделката, която бяха сключили, поразиите, които щеше да им се наложи да извършат, щяха да са много големи. Те бяха вируси в инкубатор, както се изразяваше колекционера. Те бяха спящи ракови клетки. Нима не следваше да бъдат отстранени, преди да започнат да рушат здравия организъм. Така смяташе синът му, но за Елдрич това не бяха вируси или ракови клетки. Това бяха хора, порочни, покварени личности. И в този смисъл не по-различни от повечето хора. А вършайки това, разсъждаваше Елдрич, убивайки несправедливо, ние можем сами да се предадем на вечно осъждане. Той извади досието на Паркър, натежало от допълнителните папки, прикрепени към него, и от множеството деяния, описани в тях, редни и наредни, и го пъхна под мишницата си. Осветлението зад него угасна с напускането на мазето и той се изкачи по стълбите по-уверено, отколкото бе слязал. Много рядко взимаше папки в дома си, но този случай бе изключение. Той искаше да прегледа отново досието на Паркър, като проучи всяка дреболия, която можеше да е пропуснал и която можеше да хвърли светлина върху истинските намерения на този човек. Той изчака в коридора, докато секретарката заключи кабинета горе и проследи с поглед как слезе по стълбите с вечната цигара в уста. След смъртта на съпругата му, вече три десетилетия, тя беше единственото постоянно присъствие в живота му, докато колекционера се появяваше и изчезваше според случая, като някаква отровна пеперуда. Без тази жена, той бе загубен. Той имаше нужда от нея, а на неговите години нужда и любов обикновено бяха един и същи гост в различни дрехи. От вътрешната страна на входната врата имаше заключен панел за алармената система. Той постави досието на паркър на перваза, отвори панела и провери външната камера на малкия вграден екран. Но нямаше никого. Той кимна на жената и тя отвори вратата, докато той включваше алармата. Имаше 10 секунди, преди да се задейства, които едва му стигаха да излезе и да заключи вратата. Но в този случай той се справи с секунда, две аванс. Докато пресичаха улицата към колата, лицето му се сгърчи в гримаса. «Кръкът ли? Каза тя. Стълбите в мазето. Каза той. Ще ме довършат. Можех и аз да сляза. Много ли разбираш от бушони? Повече от тебе. Което беше факт, макар той да отказваше да го признае. Всъщност ми трябваше. Той изруга. Беше оставил досието на паркър на перваза до алармения панел. Папката довърши. Вдигна празните си длани пред нея и тя поклати глава. Ще се върна, каза. Ти стой тук. Благодаря ти, каза той и се подпря на колата. Тя го погледна загрижено. Сигурен ли си, че не е сериозно? Добре съм, само съм уморен. Но тя разбра, че не е така. Той нямаше тайни от нея. Нито за колекционера, нито за паркър, нито за каквото и да е, беше притеснен. Личеше му. Да вечеряме заедно, каза тя. Ще си поговорим. В Синия Вол. Къде другаде? Аз черпя не ми плащаш достатъчно, за да черпя аз. Което беше така и не беше. Той плащаше доста, но никога не би могъл да й се отплати. Тя изчака преминаващата кола и пресече към офиса, бъркайки в чантичката си за ключовете. Елдрич се огледа. Тази вечер улиците бяха необичайно пусти. Наоколо нямаше жива душа. Кожата му настръхна. Някакъв мъж приближи с ръце в джобовете на якето с наведена глава. Елдрич стисна дистанционното на колата в лявата си ръка а с дясната бръкна в джоба на палтото, където носеше малък пистолет. Имаше чувството, че минавайки покрай него, мъжът му хвърли поглед съгълчето на окото си, без да завърта глава. След което отмина, Елдрич си отдъхна. Колекционера го бе направил толкова нервен, че понякога изпадаше в параноя. Вероятно основателна, но все пак параноя. Секретарката вече бе отворила входната врата на офиса. Той чу звука на охранителната система, преди тя да я деактивира. Не можеше да я види в полумрака на входа. Усети движение дясно. Мъжът сякето се бе спрял наъгъла и го гледаше през Рамо. Елдрич си помисли, че мъжът сякаш извика нещо, но гласът му потъна в звука от оглушителната експлозия, която взриви прозорците на сградата, изригвайки огън, един през празните отвори и посипвайки го с стъкла, които се забиха в лицето и тялото му. А горещата вълна го повдигна и после го запрати на земята. Никой не му се притече на помощ. Мъжът сякето бе изчезнал. Елдрич пропълзя на колене. Беше временно оглушал и цялото му тяло бе пронизано от болка. За миг си помисли, че халюцинира, когато една фигура се появи в входа на сградата на фона на пламъците, които бушуваха вътре. Жената бавно излезе и дори от разстояние Елдрич забеляза изуменото изражение на лицето й. Косата й тлееше. Тя вдигна ръка и потуши пламъка. После леко залитна от тротуара, но продължи да върви и сякаш му се усмихна, когато го видя, че е жив и здрав. А той се усмихна в отговор. После тя се обърна да погледне горящата сграда и той забеляза, че на и, лишен от коса, зеше ужасна рана, която лъщеше върху оголения череп. На гърба й, в бяло и червено, прозираше гръбнака ти а през разкъсаната пола се виждаха мускулите на бедрата и пръстците й. Тя остана, така още секунда и падна ничком на пътя, оставайки неподвижна. Елдрич вече се бе изправил и едновременно тичеше и ридаеше, но не успя да стигне до нея на време, за да се сбогува. 36. Докато адвокатът ридаеше, коленичил, равинът Епстайн се готвеше да хване полета до Торонто. Епстайн бе успял да се свърже с Елино Руилдън, вдовицата на Артър Уилдън и тя се бе съгласила да го приеме в апартамента си в Торонто, където се бе преместила след изчезването на съпруга си. Така и не бе се омъжила повторно и не бе поискала мъжът и да бъде официално обявен за мъртъв. Това пък пораждаше спекулации в определени среди, че тя знае къде се намира мъжът. Според някои той бе изчезнал, за да избегне финансови задължения. Според други се бе самоубил отново заради финансови проблеми плюс личната му мъка. След смъртта на дъщерите си той бе загърбил бизнеса, за да преследва извършителя. А хората, на които бе поверил компанията и инвестициите, бяха вършили работата толкова зле, че към момента на изчезването му от първоначалното му състояние бе останала само една малка част, а канадските данъчни власти се готвеха да му наложат значителен данък. Елинор Уилдън щеше да отлети за Европа на следващата вечер. Племенникът и се женел в Лондон, обясни тя на Епстайн и си бе запазила място за полета в 6,15 с. Канада до Хитрол. Вместо да изчака до сутринта, Епстайн реши да хване American Airlines в 9,25 от Лагуардия и да прекара нощта в хотел Хейзълтън в Торонто. А Див и Илият щяха да го изпратят на летището. В Торонто пък щеше да го посрещне друг сподвижник, бивш майор от канадските въоръжени сили, който по-настоящен бе специалист по сигурността. Макар Епстайн рядко да пътуваше без охрана, сега той се отнасяше с повишено внимание както към собствената си сигурност, така и към сигурността на неговите сътрудници. Наличието на списъка им даваше възможност да ударят скрити врагове, но действията на колекционера ги бяха поставили в опасно положение. Дейви Стейт бе мъртъв, а продуцентката му Беки Фипс бе изчезнала, което говореше на Епстайн, че тя или се укрива от колекционера, или вече е погубена от него. Възможно бе Барбара Кели да е умряла, преди да разкрие на своите мъчители, кому точно бе изпратила частичния списък. Ала дори и така нейните убийци вероятно подозираха, че сред най-вероятните получатели на списъка са Епстайн и онзи адвокат. С действията, които бе предприел по списъка, колекционера вероятно бе затвърдил подозренията им. Щом колекционера и адвокатът са получили съобщение от Барбара Кели, то вероятно и Епстайн е получил такова. Елдрич и Епстайн, мъже, които имаха подобни имена, близка възраст, изходни цели и все пак никога не бяха се срещали. На предложението, което веднъж изпрати, Епстайн получи любезен ръкописен отказ. Епстайн се бе почувствал като отхвърлено хажор. И ето, че убийцът, отглеждан от Елдрич, се бе развихрил, ако Елдрич изобщо някога бе имал власт над него, в което Епстайн се съмняваше. Може би все пак не бе случайно, че никога не бяха сядали заедно на маса. Двамата не бяха чак толкова подобни. Епстайн нямаше господар, докато адвокатът бе подвластен на колекционера. Адив мина да вземе с колата си Лият и Епстайн от дома на последния в парк Слоуп. Чакаха да завият на светофара на 4 авеню и Карл Стрит, когато някакъв младеж в джинси, размъкнат пуловер и износени кецове хвърли картоне на котия мляко по колата и изцапа предното стъкло. Кожата му без нездрав цвят сякаш страдаше от жълтеница. Виждайки дрехите на Епстайн и ярмулката на Адив, той започна да рита колата от страни и да крещи. Шибани еврей! Шибани еврей! Гнусни пиявици! Страната ни отива по дяволите заради вас. Епстайн сложи ръка на рамото на Адив, за да го възпре. Не му обръщай внимание, каза. Няма значение. И всичко можеше да приключи до тук, ако младежът не бе ударил по стъклото с нещо тежко в ръката му, което се оказа билярдна топка, и стъклото моментално се напука. Бесен, Адив слезе от колата, затръшвайки вратата след себе си. Последва бутане с ръце, при което бледият младеж се опитваше не да избяга, а да заобиколи Адив. Накрая бледият наплю Адив в лицето и побягна. Остави го Адив, извика Епстайн, но Адив бе побеснял. Цялата седмица се бе оказала лоша за него и сега изведнъж му се предоставяше случай да си го изкара на някого. Той се втурна след него, но беглецът се оказа твърде бърз а Див още го боляха краката от екскурзията през боровите гори на Джерси. Все пак той успя да хване ремъка от очуканата чанта на беглеца, която онзи носеше в ръка вместо през рамо. Внезапно отпуснатата чанта изненада Адив и той падна болезнено на опашната си кост. Младежът спря и погледна назад, колебайки се дали да се опита да си върне чантата, рискувайки здрав пердах. но в крайна сметка се отказа. Еврейско копеле, извика той още веднъж и се стопи в нощта. Взех ти чантата, тапако, извика Див. Яж дървото. Той се изправи и се изтупа от прахта. Задникът го болеше. Той от обратно до колата. Лият бе отворила вратата на пътника от далечната страна, стоеше на платното и го гледаше. Той видя пистолета в ръката й. Взех му чантата, каза Див, вдигайки плячката. Лият поклати глава. Не, не, произнесе устата й беззвучно. Очите й бяха широко отворени. Тя размаха ръце. Хвърлия, Адив. Хвърлия и бягай. Лият издърпа Епстайн навън от колата и го избута назад, застанала между него и Адив с чантата. Изведнъж Адив разбра. Той погледна чантата. Тя беше от мека кафява кожа и само една от катарамите отпред бе закопчана. Адив повдигна незакопчаната част и надникна вътре. Там имаше нещо увито в алуминиево фолио, като сандвич и термос. Мисля, че няма проблем, каза Див. Мисля и изчезна. 37. Бързах да се отправя на север, за да се срещна отново с Мариел Ветърс. След това можех да се захвана с издирването на самолета. Преди това обаче дъщеря ми сами и майка и Рейчел щяха да са в Портланд за една вечер, което беше хубаво. За съжаление там щеше да е и Джеф, гаджето на Рейчел, което не беше хубаво. Защо не харесвах Джеф? Ето защо. Например, Джеф беше толкова десен, че до него Мусолини приличаше на Чегевара. Защото косата и зъбите му бяха прекалено безупречни за мъж на възраст, в която би било нормално да загуби повечето от първата и част от последните. Защото ме наричаше юнак и драги. А никога не се обръщаше към мен по име, ах да. И защото спеше с бившето ми гадже. А след раздялата човек очаква от бившето си гадже да влезе в манастир, където да оплаква деня, в който е изпуснала такова съкровище, и да остане завинаги целомъдрена, защото след като е имала най-доброто, няма смисъл вече да прибягва до нещо второкачествено. Така де, най-вече не харесвах Джеф заради тази последната част, но другите причини също бяха на лице. Исках да виждам сам по-често и с Рейчел се бяхме разбрали, че това е правилно. Твърде дълго бях държал дъщеря си на разстояние, може би и с не съвсем неоснователното съображение за нейната сигурност, но тази ситуация не ми допадаше, а и на нея също. Сега вече се виждахме поне един-два пъти месечно, което беше едновременно по-добре и по-зле от преди. По-добре, защото се виждахме по-често, а по-зле, защото ми липсваше повече. Все пак тази вечер беше истински бонус. Джеф трябваше да държи реч на някакво събитие в Холидей Ин в Портланд, а Рейчел щеше да използва възможността да остави сам с мен, докато тя играе ролята на вярната половинка. Слушайки благосклонно наглите братвежи на Джеф относно банковата система, според вестник Портланд Финикс речта му била озаглавена за връщане към фината регулация. Как да направим Америка отново богата? Авторът на статията в Финикс така беше изригнал, че му бяха отпуснали още половин страница. За да си изкара яда, но пак не му бе стигнала. Сигурно би запълнил целия брой. Ако появата на Джеф в града не му бе дала възможност лично да се нахвърли върху обекта на яростта си, вероятно би си струвало дори да посетя събитието, за да чуя какво ще каже на Джеф, журналистът от Финикс, ако не трябваше да слушам и самия Джеф. Заведох сам в Флатбред пица на крайбрежната, където тя се захвана да прави абстрактни рисунки върху хартиената покривка на масата, а после в Билс да хапнем помелба за десерт. Ангел и Луис се появиха, докато довършвахме пиците в Флатбред след което четиримата заедно отидохме в Билс. Сам изпитваше леко страхопочитание към Енджел и Луис и докато първия считаше за забавен, към втория изпитваше нещо като свенлива привързаност. Той все още не се подаваше на желанието й да се държат за ръка, но и позволяваше да се държи за колана на шлифера му. Подозирах, че това някак си му допадаше. И така, влизайки в Билс, ние представлявахме доста живописна дружина и чест прави на сервиторката, че така бързо се окопити и дойде да ни обслужи. Поръчах нормална мелба за всеки, освен за Енджел, който поиска двойна. Мамка му заговори Луис, но се усети, че за колана му се държи дете и го гледа с обожание. Искам да кажа, може би и обикновената мелба ще успее да отоли твоята нужда. Да не намекваш, че съм дебел, попита Енджел. Намеквам, че си тлъст. Сам се изкикоти. Дебел си, каза тя на Енджел. Дебелак. Не бъди груба сам, обадих се. Чичо Енджел не е дебел. Той просто има едър кокъл. Я си, започна Енджел, но се овладя. Не съм дебел, миличка. Обърна се той към сам. Това са мускули. А татко ти и Чичо Луис завиждат, защото трябва да внимават какво ядат, докато ние с теб можем да си поръчаме каквато искаме мелба и само ставаме още по-красиви. Двойна ли да бъде, попита сервиторката. Да, двойна да бъде, каза Ейнджел и добави тихо, докато Луис се отдалечи, влачейки сам след себе си. Но с диетичен сладолет и без черешка. Сервитьорката влезе да изпълни поръчката. В Билс беше тихо, само една маса беше заета. Беше почти краят на сезона и скоро заведението щеше да затвори за зимата. Може би трябваше да си поръчам недиетичен сладолет, каза Ейнджел. По-вкусен е, трябва да внимаваш за килограмите си. Мерси, че ми напомни правя жертви и въпреки това се чувствам виновен. Скоро няма да ти останат никакви удоволствия в този живот. Казах. Удоволствие ли, рече Ейнджел. Какво беше това? Като по човек, мераците отслабват. Кой шип? Сам го тупна по крака и му подаде салфетка. Да се обършиш, когато се оклепаш, каза тя и изтича на масата при Луис. Благодаря ти, миличка, каза Ейнджел и се върна на въпроса. Искам да кажа кой казва, че съм стар. Поостарял, поправих го. Мелбите пристигнаха и ние ги занесохме на масата, където седяха Луис и сам. Да, добре, каза Енджел. Дебел, стар, още нещо да добавиш, преди да отида да се хвърля в морето. Не дей, каза Луис. Защо ще ти липсвам ли? Не е, защото няма да потънеш. Ще се носиш като коркова тапа, докато не умреш от измръзване или не те изядат акулите. Не, извика сам. Не искам да го изядат. Не се безпокой, сам успокои я Енджел. Няма да ме изядат. Нали, Чичо Луис? Сам погледна Луис в очакване на потвърждението. Няма, каза Луис. Няма да го изядат. И акулите не могат да си разчекнат устата чак толкова. Сам се задоволи с това обяснение и се зае смелбата, забравяйки всичко останало. Замествам любовта със сладолет, каза Енджел, съобразявайки се с присъствието на сам. Следващата стъпка е да започна да следя женски предавания като гледна точка и да се подложа на хормонална терапия. Чак до там няма да стигнеш, казах. До хормонална терапия ли не е да следиш гледна точка? Да не си гей. Бях. Сега съм безполово същество. Това е добре. Не ми харесва идеята да си полово същество. Гнусно е някакси. Кое е гей сексът ли? Не, всяка форма на секс при теб. Енджел се замисли. Да, доста гнусно беше заключи накрая. Зад нас, на другата заета маса, двама мъже обсъждаха на висок, глас и полунеприличен език своя обща позната. Единият носеше бейсболна шапка на янките, макар акцентът му да бе от крайбрежието на Мейн. В град като Портланд шапка на янките може да навлече на човек най-малкото нелюбезни думи, но да си от Мейн и да носиш такава шапка е предателство, пред което Бенедикт Арнолд звезда и Алджерхи звезда-звезда бледнеят звезда американски генерал, дезертирал на страната на британците по време на Американската война за независимост през 1779 г. Бележка на преводача. Звезда, звезда, американски държавник, обвинен и осъден за шпионаж в полза на Съветския съюз през 1950 г. Бележка на преводача. От полунеприличен езикът на двамата мъже стана напълно непристоен. Двамата воняха на бира. Не можех да си обясня какво търсят в сладоледа джийница. Наведох се към тях и казах. Момчета, ако обичате, дръжте се прилично. Тук има дете. Те не ми обърнаха внимание и продължиха да си говорят. Освен това станаха още по-шумни и успяха да изтърсят още няколко неприлични думи. Момчета, помолих ви любезно, казах. Минава 9 часа, каза по-възрастният от двамата. Детето ти трябва да си е у дома. Това е сладоледаджиница, каза Енджел. Трябва да се съобразявате, а не да се държите като шибаняци. Дали ги убеди? Казах. Май не. Съжалявам, каза Енджел. Отново се обърнах към мъжа зад мен. Няма да ви моля втори път, казах. И после какво ще направиш? Попита мъжът. Той беше висок и едър, с белязани от алкохола черти. Другарят му, който бе седял с гръб към нас, се обърна и се опули при вида на Луис. Той изглеждаше по-трезв и по-интелигентен от приятеля си. Татко ще те застреля, каза сам. Тя направи пистолет с пръстите си, Насочи го в мъжа, с когото говорех, и каза. Бум! Погледнах я. Олеле, майчице! А после и аз ще те застрелям, каза Луис. Той се ухили и напрежението спадна. Бум! Добави Луис за ефект. Направил пистолет с пръстите си и прицелвайки се в слабините на Едрия. Бум! Каза отново, прицелвайки се в гърдите му. Бум! Завърши, затваряйки едно око за поточен прицел в главата на Онзи. Двамата мъже видимо пребледняха не е фен на янките, обясни Ейнджел. Вървете да си търсите кръчма. Казах и те си тръгнаха. Обичам да тормозя хората, каза Ейнджел. Когато порасна, само това ще правя по цял ден. Бум, каза сам. Трупове. Ейнджел, Луис и аз се спогледахме. Ейнджел вдигна рамене. Трябва да се е метнала на майка си. Сам щеше да остане с мен до следващия ден. Когато си изми зъбите и зави двете си кукли достатъчно грижовно до себе си, Приседнах до нея и я докоснах по бузата. Топло ли ти е? Да, студена си. Защото навън е студено, но на мен не ми е студено. Отвътре ми е топло. Звучеше напълно логично. Слушай, май ще е най-добре да не разказваш на майка ти какво стана тази вечер. На пицата ли? Защо? Не на пицата. След това на сладоледа. За онези двамата ли? Да. Кое точно? Това дето каза, че съм щял да ги застрелям. Не се говори така, скъпа. Такива работи не се казват. Това е не само грубо, ами може да ми навлече неприятности. С мама ли? Да, с мама, но и с хората, на които го казваш. Това няма да им се хареса. Могат да налетят на бой. Тя помисли. Но нали имаш пистолет? Да, но гледам да не стрелям по хората. Тогава за какво ти е? Защото такава ми е работата, че понякога се налага да го покажа на някого, за да се държи възпитано. Чувствах се като говорител на стрелковата асоциация. Но ти си застрелял разни хора с пистолета. Мама каза. Новина. Кога каза това? Когато си говореха с Джеф за теб. Сам нали не си подслушвала? Сам се сви виновно. Разбра, че е отишла твърде далеч. После поклати глава. Стана под случайност. По случайност. Очевидно бях говорител и на Асоциацията за чистота на езика. Но така спечелих малко време да помисля. Да, сам, вярно е, но не съм искал да го направя, просто нямах избор. Надявам се никога повече да не ми се случи. Ясно. Ясно, каза тя. Лоши ли бяха? Да, много лоши. Наблюдавах лицето й. Тя обмисляше нещо, вървейки постепенно към извода, въртейки се като куче около змия, не знайки дали това нещо е мъртво и безопасно, или живо и опасно. И онзи, който уби Дженифър и майка или, тя винаги ги наричаше така. Дженифър и майка й. Макар да знаеше името на Сюзан, не желаеше да го използва. Сюзан беше непозната възрастна, а имената на непознатите възрастни винаги започват с мис, мисис, леля, чичо, баба или дядо. Сам бе решила да я нарича майката на Дженифър, защото Дженифър бе малко момиче като нея е самата, но малко момиче, което бе умряло. Темата я вълнуваше по един страховит начин, не само защото Дженифър бе мое дете и съответно полусестра на сам, но и защото сам не познаваше друго умряло дете. Струваше и се по някакъв начин невъзможно едно дете да умре, който и да е познат да умре, но ето че с нея това се бе случило. Сам разбираше малко от онова, което се бе случило на моите съпруга и дъщеря. Тя бе запомнила отделни неща от разговорите, които бе чула, бе се опитала да ги обмисли насаме, да разбере смисъла и значението им и едва наскоро се бе осмелила да обяви заключенията си пред мен и майка си. Тя знаеше, че ги е сполетяло нещо ужасно, че виновник е някакъв мъж и че този мъж вече е мъртъв. Бяхме се опитали да говорим за това възможно най-внимателно и честно. Опасявахме се да не породим у нея страх за нея самата, но тя очевидно не правеше тази връзка. Мислите й бяха изцяло заети с Дженифър и в по-малка степен с майката на Дженифър. Каза, че й било тъжно за тях, а и за мен. Мисля, винаги ми бе трудно да говоря с нея за Дженифър и Сюзан, но сега стъпвах на нова и несигурна почва. Мисля, че ако аз не бях го нападнал, той щеше да ме нападне, казах накрая. А после щеше да нападне и други хора. Той не ми остави избор. Преглътнах вкуса на лъжата или по-точно на премълчаната истина. Той не ми остави избор, но и аз не му оставих избор. Така бях пожелал. Това оправдава ли те? Макар сам да бе необичайно зряло за възрастта си дете, това бе въпрос за възрастни. Въпрос, който проникваше в мрачните дълбини на етическото. Дори тонът, с който зададе въпроса си, бе по-скоро на възрастен. Това не идваше от нея. В гласа звучеше гласът на друг човек. Ти ли измисли този въпрос сам? Тя отново поклати глава. Джеф го зададе, когато си говореха за това, че убиваш хора. А мама какво каза? Попитах, изпълнен с неудобство, че не мога да се въздържа. Тя каза, че винаги се стремиш да постъпваш правилно. Това не се е понравило на Джеф. И после трябваше да отида да пишкам, каза сам. Добре, повече няма да подслушваш чужди разговори, нали? И няма да плашиш хората с стрелба. Ясно. Да, няма да кажа на мама. Тя само ще се притеснява, а мен само ще ме вкараш в беля. Добре, няма, намръщи се тя. Може ли да разкажа как чичо Ейнджел псува? Претеглих на ум въпроса. Ами да. Слязох долу, където Ейнджел и Луиси бяха отворили бутилка червено вино. Чувствайте се като у дома си. Енджел вдигна една чаша. Искаш ли малко? Не, благодаря. Луис наля малко, отпи и направи физиономия, свира мене и напълни две чаши. Ехо, каза Енджел. Сам нали няма да кажа на Рейчел, че напсувах онези? Не, казах. Не се безпокой. Той въздъхна. Слава Богу. Не искам да ядосам, Рейчел. Докато пиеха, позваних на Мариел Ветерс. Абонатът даде четири сигнала свободно и включи телефонния секретар. Оставих и кратко съобщение, че ще намина да я видя на следващия ден, а тя да си припомни нещата, които е чула от баща си, в случай, че си спомни още нещо. Помолих я да накара и Ерни скали да направи същото с надеждата брат му да е споменал нещо повече. Нарочно се изразих неясно, в случай, че при нея имаше някого, примерно брати, който можеше да чуе съобщението. След около час приказки се качих в стаята си, но не преди да погледна това странно, красиво, съчувстващо дете, заспало дълбоко в креватчето си и почувствах, че никога не бях я обичал така силно и никога не бях я разбирал така малко, както в този момент. 38. Звънът на телефона съвпадна с звъна на вратата. За миг Марияло стана раздвоена между двете повиквания, но телефонът все пак можеше да почака, а звънецът – не. «Да видя ли кой е?» – попита Арни той бе наминал на гости, до някъде все още притеснен от това, дето бяха разказали всички онези неща в бара в Портланд, но Мариал знаеше, че освен това е и самотен. Той бе свит човек, който не си падаше много по баровете, а след самоубийството на брат му се бе привързал към баща й, а когато и Харлан Ветър спочина, прехвърли чувствата си от бащата върху Мариал. Тя нямаше нищо против, освен че беше внимателен, макар и недоверчив, Ерни го биваше в ръцете, и можеше да поправи почти всичко от скърцащи панти до автомобилен двигател, а старата кола на Мариел се нуждаеше от специално внимание. Приятелят на брат и Теди Гател често и предлагаше да прегледа колата безплатно, но Мариел не беше глупава. Още от юношеските години Теди Гател я гледаше с месеца от обожание и прикрита поход. Според брати и на сватбата на Мариел Теди бе плакал повече и от майка й, а развода й бе отпразнувал с тридневен запой. Не, дори да не разполагаше сърни скали, тя по-скоро би отделила пари от оскъдния си бюджет, за да й поправят колата, а дори би и драснала клечката и би ходила пеша на двете си работи, отколкото да приеме услуга от Теди Марил излезе от кухнята и надникна в коридора. Познатата длъгнеста фигура на брат и стоеше пред вратата, макар да не можеше да го види ясно, защото лампата над входа пак не работеше. Много странно, бе сменила кружката само преди седмица. Може би нещо не бе наред с кабелите. Още една задачка за Арни. Няма нищо, Грейди, е, каза тя. Вероятно, идваше да се извини. Най-после. Беше му писнало да живее при Теди Гатъл и съзнаваше каква простотия бе извършил, водейки онази пачавра в дома им. Когато Грейди и никаквицата си тръгнаха, искаше да изгори чаршафите. Айви ли се казваше? Или Холи? Ама че идиотка. Ама че двойка идиоти. Но тя обичаше брат си, въпреки всичките му недостатъци, сега от семейството бяха останали само те двамата. Двама неудачници, той в изкуството, тя в брака и двамата в живота. Не искаше да го загуби отново. Дори когато го нямаше, докато учеше в колежа или докато живееше в Нью-Йорк, или докато взимаше наркотици, тя пазаше част от него у себе си. Като деца бяха много близки и макар той да бе малкото братче, винаги се бе грижил за нея. Когато накрая бракът ти се разпадна, той се върна във Фолс Енд, да я утешава и двамата прекараха два дни в пиене, пушене и говорене, и на нея малко и олекна. Но после той отново забягна и се върна едва когато баща им бе на смъртно легло. Телефонният секретар се включи и тя чу глас, който и бе познат, но не можа веднага да го свърже с името на човека. Звънецът на вратата отново прозвуча. «Идвам!» – каза тя. «Идвам!» – «Боже мой, Грейди, запази спокойствие!» Тя отвори вратата и светлината от коридора падна върху лицето му. Той изглеждаше печален и оплашен. Освен това, изглеждаше друсан. Залиташе и смъка фокусираше погледа си върху нея. Ех, Грейди, да му се не знае, каза тя. Не, не, ама че си глупак. Грейди полетя към нея. Тя успя да направи крачка назад, вдигайки ръка да се предпази, но той бе твърде едър. Тежестта му ги повлече към пода и тя удари главата си в дъските. Господи Грейди, извика тя, блъскайки го назад, докато той самият се опитваше да се изправи. На вратата се появиха две фигури на жена и дете. Дори в слабата светлина Мариел забеляза, че лицето на жената е обезобразено, а детето момче имаше странна издотина на шията и синини около носа и очите. В дясната ръка на жената имаше пистолет. «Коя сте вие?» – попита Мариел. «Какво искате?» Но още докато жената пристъпваше към нея, Мариел вече знаеше коя е. Макар никога да не бе я виждала, Мариел бе чувала описание на външността й. Тя вече не бе красива с ужасния лъскав белек от изгарянето, но бе запазила достатъчно от предишния си вид, за да може Мариел да си я представи как майва мъжете и ги черпи, слушайки техните истории за изгубени самолети. Лявото й око бе различно от дясното. Почти обезцветено, подобно на сурова мида, поръсена с соста баско, пърни скали се появи в коридора. Той хвърли бърз поглед на жената и детето и се втурна да бяга. Дарина Флорес го простреля два пъти в гърба. Ерни падна по очи и се опита да изпълзи, но третият изстрел го спря за винаги. Дарина и момчето влязоха и затвориха вратата. Момчето я заключи и дръпна шторите, откъсвайки ги от външния свят. Мариел вече бе успяла да се изправи. Тя стоеше на колене пред натрапниците и не смееше да помръдне. Изпод Ърни скали растеше кървава локва, покриваше дъските и се процеждаше между тях. Грейди се облегна на стената и се опита да преодолее ефекта от веществото, което му бяха инжектирали. Съжалявам, каза. Не можах. Докато Дарина и момчето ги наблюдаваха мълчаливо, Мариел пристъпи към брат си и го прегърна и почти не усети иглата, която се заби в ръката й. Дадоха и по-малка доза, отколкото на брати. Искаха да бъде в ясно съзнание, но без да им създава неприятности. Те бяха жена и дете в стая с двама възрастни и Дарина държеше да избегне всяка съпротива от страна на Мариел и Грейди Ветърс. Те отново обезвредиха пленниците, като вързаха ръцете им зад гърбовете с пластмасови стяжки за всеки случай. Дарина наля на момчето чаша мляко и му подаде прясно изпечена бисквита от тавата до фурната. То седна на масата в трапезарията и загриза бисквитата, следвайки с малките си зъби формата на глазурата и поглеждайки докъде е стигнал, съвсем като нормално момче. Мария лежеше възнак на кошетката с възглавница под главата. Тя наблюдаваше обстановката, търсейки някакъв шанс за спасение, но такъв не се виждаше. Клепачите й бяха натежали, реакциите й бяха забавени, но мислите й, макар и бавни, бяха съвсем бистри. Грейди Ветърс седеше в футойла до телевизора, очите му бяха почти затворени, от устата му се точеше лига, която се спускаше от брадичката до гърдите му. Той зърна отражението си в огледалото на отсрещната стена и избърса брадичка в ризата си. Усилието сякаш го ободри. Той изправи гръб и се опита да се усмихне на сестра си, но усмивката му не я успокои. Дарина придърпа един стол и седна до Мариел. Тя държеше пистолета в дясната си ръка, а слявата отмахна кичуркоса от лицето на Мариел. «Удобно ли ти е?» – попита я. «Какво ми инжектирахте?» Думите й прозвучаха съвсем ясно и Дарина се запита дали не трябваше да й дадат по-голяма доза. Успокоително. Не искам да се притесняваш и страхуваш. Зад Дарина се виждаше протегнатата ръка на Ерни Скали. Останалата част от тялото бе скрита от стената. Дарина проследи погледа й и викна на момчето. Махни това, ако обичаш. Разсейвани. Момчето остави бисквитата на масата, изтри трохите от ръцете си и мина в коридора през кухненската ниша. Чу се звук от влачене и трупът на Арниска ли се раздвижи? Момчето бе по-силно, отколкото изглеждаше, и ръката изчезна. Така по-добре ли е? каза Дарина. Той беше просто един старец, каза Мариал. Не трябваше да го убивате. Дори старците могат да бягат, каза Дарина. Старците могат да приказват. Старците могат да се обадят в полицията. Така че, да, трябваше да го убием, но наистина не се налага да убиваме повече, когато иде. Ако отговориш на въпросите ми честно, ще ви пощадя теб и брат Това под стълбите е килер, нали? Да, там ще ви оставим. Ще сложа малко вода и храна в купички, така че ще се храните като кучета, но ще бъдете живи. Няма да останем в града повече от ден-два. Колкото повече ми кажеш, толкова повече ще ни улесниш и толкова по-скоро ще изчезнем от тук. Давам ти думата си. Мариел поклати глава недоверчиво. Ние ви видяхме, каза тя. Знаем кои сте. Видяхме как уби Арни, как го застреля в гръб. Грейди се размърда в отйойла. Те убиха и Теди, каза той. Тя уби Теди. Марил потръпна. Горкият, жалният Теди гатъл. Може да беше досаден и влюбен, но беше добър приятел на брати и не мислеше никому злото. Той ни насочи към вас, каза Дарина. Ако това ще направи загубата му по-малко болезнена. Теди Гатъл ни извести за историята на баща ви със самолета. Мариел се обърна към брат си. Ти си казал на Теди. Теди Гател не можеше да пази тайна повече от две секунди. Той беше просто съдран чувал. Съжалявам, измрънка отново Грейди. Предложението ми остава в сила, каза Дарина. Знам, че не ми вярвате, но нямам полза да ви убивам. Щом намеря самолета и получа това, което търся, ще изчезнем. А вие можете да разкажете на полицията каквото пожелаете. Можете да ни опишете до последния косъм, но това няма да има значение. Отдавна ще сме изчезнали, а ние умеем да се крием добре. Вече дори няма да изглеждам по този начин. Тя посочи обезобразеното си лице. Ти би ли останала такава? Не, Мариел, няма да ни открият. Вие ще живеете, ние също. За целта трябва само да говориш. Аз вече знам доста, но искам да чуя историята и от твоята уста. Всяка дума, всяка подробност, която баща ти е споделил с теб, всичко, което би ми помогнало да открия този самолет. Само не ме лъжи. Ако излъжеш, ще има последствия и за теб, и за брат ти. Момчето се върна в стаята. Мариел забеляза, че оставя кървави стъпки по килима. То носеше раница с герои от японски анимационни филми, по които тя никак не си падаше, с деца с големи очи и уста, които не пасват на английския диалог. То отвори раницата и извади от вътречивт клещи, макетен нож и три сгаваеми ножчета с различни дължини. Подреди инструментите старателно на масата в трапезарията. Придърпа един стол и седна, при което краката му увиснаха на 10 см от пода. И така, Мариел, защо не започнеш от там, където баща ти за първи път споменава за самолета? Мариел разказа историята, после още веднъж. Между двата разказа Дарина я инжектира отново и мозъкът ти се замъгли. Тя изглежда започна да обърква някои подробности, защото по едно време Грейди изпищя и когато успя да фокусира погледа си върху него, Видя, че долната половина на лицето му беше в кръв и тя осъзна, че момчето бе отрязало върха на носа му. Тя се разплака, но Дарина я плесна силно и я накара да спре. След това тя много се стараеше да говори точно, защото на кой му пукаше в крайна сметка? Някакъв си самолет. Баща й бе мъртъв. Пол ли бе мъртъв, както и брат му ерни. Теди Гатъл бе мъртъв. Само двамата с Грейди бяха още живи. На кого още разказа историята? Попита Дарина. На никого. А старецът попита Дарина. Кой беше той? Какво търсеше тук? Брат на Пол Скали. Той знаеше. Пол му беше казал. На кого още разказа? На никого. Не ти вярвам. На никого, повтори тя. На никого не съм казала. Мозъкът ти се проясняваше, не много, но достатъчно. Тя искаше да живее. Искаше и Грейди да живее. Но ако не оживееха, ако жената ги излъжеше, тогава искаше поне отмъщение. За себе си, за брат си, за Ерни и Теди, за всички, които тази жена и това ужасно дете бяха наранили. Детективът щеше да ги открие. Щеше да ги открие и да ги накаже. На никого, повтори тя. Кълна се, Грейди отново запищя, и тя стисна очи и запуши ушите си. Съжалявам, помисли си тя, но не трябваше да се изпускаш. Не трябваше да разказваш. Тъмнина отвън и тъмнина отвътре прорязани само от малката настолна лампа под огледалото. Грейди тихо скимтеше. Момчето бе срязало вертикално устните му с макетния нож, но кървенето почти бе спряло, стига само Грейди да не мърдаше устата си. Все още бяха живи, а Дарина Флорес бе спряла разпита. Въпросите престанаха, когато Мариел даде една последна полузабравена подробност, която баща и бе споменал през последните си дни. Форт. Баща и бе споменал за някакъв форт, по край който минали, когато се връщали с парите. Тя не бе споменала тази подробност на детектива, защото тогава все още му нямаше пълно доверие. Щеше и се да му е казала всичко, защото сега виждаше как Дари не разглежда карти и данни на лаптопа си, сверявайки нейната история. Мариел вероятно бе проспала част от времето. Не си спомняше кога са угасили лампите, нито кога някой я бе завил с за да не е студено. Задушаваше се. Промени позата си, но и това не помогна. Момчето я гледаше в Неговите бледи, безжизнени черти и отвращаваха, както и окапалата му коса и гушата му. Той приличаше на старче с размерите на дете. Разбра, че го бе сънувала и я досрамя. В съня и момчето се бе опитало да я целуне. Не, не беше точно целувка. Бе впило устата си в нейната, както минога се впива в жертвата си, и бе започнало да смуче, да издърпва въздуха от дробовете й, да изтегля живота от нея. Но не бе успяло, защото тя още бе жива и продължаваше да диша, макар и трудно. Само сън, помисли си тя, но още усещаше мекотата на устните му, а в устата си имаше лош вкус, сякаш бе изяла развалено кюфте. Момчето й се усмихна и стомахът й се надигна в сухи спазми. Дай вода, каза Дарина, без да вдига очи от екрана. Момчето отиде в кухнята и се върна с чаша вода. Тя не желаеше да приеме нищо от него. Но бе по-добре за кратко да изтърпи близостта му, отколкото да остане с този вкус в устата си. Затова пи, а водата се разливаше по брадичката й и капеше по гърдите й. Когато се напи, дръпна глава. Момчето свали чашата от устата й, но продължи да я гледа отгоре-надолу. Марил чувстваше болка в гърба. Тя се размърда на кошетката и седна. Мигащата червена светлинка, скрита по-рано от масата, улови погледа й. Беше цифрата едно, която мигаше на телефонния секретар, тя си спомни за пропуснатото обаждане по-рано вечерта и как гласът и се бе сторил познат. Беше гласът на детектива. Тя извърна глава прекалено бързо. Момчето присви очи и погледна на трамото си. «Още вода», каза Мариел. «Моля, послушай я», обади се Дарина. «Дай още вода». Но момчето не им обръщаше внимание. То остави чашата на масата и се приближи до телефонния секретар, наклони глава като животно, срещнало непознат обект. Един блед пръст се протегна колебливо над бутона прослушване. «Моля», каза Мариел отново. Дарина вдигна очи от екрана. «Какво правиш?» каза тя на момчето. «Това тук е важно. Що ми иска още вода? Дай и още вода, за да млъкне». Момчето се отдръпна от машината и свали ръка. Мариел се сви на кошетката. Тя си пое панически дъх и затвори очи. Чу се единичен сигнал – след което заговори нисък мъжки глас. Здравей, Мариел, обажда се Чарли Паркър. Исках само да ти кажа, че останалата част от съобщението бе потопена в яростен и болезнен писък, какъвто Мариел никога не бе чувала и който бе още по-ужасяващ, защото излизаше от устата на дете. После момчето изкръщя отново. Гърбът му се изви в дъга, а главата му се отметна толкова назад че сякаш вратът щеше да се прекърши или мехурат на шията му да се пръсне във фонтан от кръв и гной. Дарина скочи на крака, пускайки лаптопа на пода, а през писъка Мариел долови гласа на детектива, който казваше, че ще намине да поговорят и че иска да зададе още един-два въпроса на нея и Стаята се изпълни с жужене. Дори Грейди потънал в собственото си страдание, го чу. Главата му се повдигна, търсейки източника на звука, къщата истина, сякаш някой бе отворил вратата. Но въздухът, който нахлуваше, не бе изпълнен с мирис на дървета и треви, а с пушек. Зрението на Марил улови прелитащо насекомо. Тя се дръпна инстинктивно, но насекомото продължи да жужи на педя от лицето й. Дори на слабата светлина тя можеше да различи жълто черните ивици на осата и извивката на отровното коремче. Тя мразаше оси, особено такива, които оставаха будни толкова късно през годината. Тя сви колене към гърдите си и се опита да захлупи осата с одеялото. Но се появи и втора, и трета. Стаята започна да се пълни с тях и дори в страха си тя не доумяваше защо това се случва. Наоколо нямаше гнезда. Пък и откъде се взеха толкова много, момчето продължаваше да пищи и изведнъж Грейди също запищя, присъединявайки гласа си към този на момчето. А срязаната му устна се спука от напрежение и към първоначалния ужас в писъка на Грейди се добави и болка. Огледалото Осите излизаха през огледалото. То сякаш бе престанало да бъде отражателна повърхност. Поне така се стори на Мариел и се бе превърнало в рамкирана дупка в стената. Умиращите оси, по-рано затиснати зад него, бяха свободни. Но това бе носеща стена от солиден бетон, а не кухина. А огледалото си беше огледало. Нищо не можеше да мине през него. Това бе стъкло. Тя усети как една оса кацна на бузата й и започна да пълзи към окото. Тя тръсна глава и я издуха. Осата се отдалечи с ядно жужене и се върна обратно. Жилото я драсна по кожата и тя се стегна да посрещне болката, но болка не последва. Осата се отдалечи заедно с останалите насекоми и жужащият облак се събра пред огледалото, където се завъртя и прие формата на лице с две празни дубки за очи и трета за уста. Лице от оси, което ги гледаше от огледалото, ядът му бе ядът на осите и то го изпускаше чрез тях. Остата си оси замърда, оформяйки думи, които Мариел не можа да разбере. Но писъците на момчето спряха. Дарина го притисна към себе си, тилът му опираше в гърдите й и то потръпна в прегръдката й. Грейди също престана да пищи. Единственият звук в стаята бе хълцането на момчето и жуженето от огледалото. Дарина целуна главата на момчето и притисна буза към бледия му скалп. Очите й срещнаха погледа на Мариел, която видя, че Дарина се усмихва и плаче едновременно. Той си спомни, каза Дарина. Той се върна, отново е мой. Моят Брайтуел. Но ти не биваше да лъжеш. Момчето се откъсна от нея, изтри очите си и застана пред огледалото. Каза му нещо на непознат език и огледалото му отговори. Той остана така, докато жуженето престана и една по една осите започнаха да падат на пода, където умираха, пълзейки, оставяйки момчето със собственото му отражение. Грейди Ветърс се бе свил потънал в себе си. Той плачеше и трепереше и Мариел разбра, че нещо у него се бе пречупило. Когато го извика по име, той не реагира, а погледът му бе поглед на непознат. Той има толкова много образи, каза Дарина на Мариел. Толкова много имена, тя посочи огледалото. Онзи зад огледалото, провесеният надолу с главата, богът на осите. Момчето извади лист хартия от чантата си. От едната страна имаше рисунка на камион, но другата страна бе празна. То започна да пише върху нея с пастел. Когато приключи, то подаде листа на Дарина и тя го прочете, после го сгъна и го прибра в джоба си. След което изрече една единствена дума. Паркър! Момчето се приближи към Мариел и тя отново бе обхваната от чувството, че това е стар дух в младо тяло. Остата му на минога се отвори и един белезникъв език облиза устните му. Дарина постави ръка на рамото му и то спря надвесено на сантиметри над лицето на Мариел. Не, каза му тя. Момчето я погледна въпросително. Опита се да изрече нещо, но думите излязоха като дрезга в грак на гарванче. Обещахме, каза Дарина. Аз обещах. Момчето се дръпна. Отиде до масата и започна да прибира инструментите в детската си раничка. Беше време да тръгват. Дарина застана над Мариел. Ти ме излага, рече тя. Трябваше да ми кажеш за детектива. Мога да обявя сделката за невалидна и да те убия. Мариел чакаше. Нямаше какво да каже, за да промени положението си. Но може би заради лъжата ти ние си върнахме нещо скъпоценно. Знаеш ли какво направи веднъж твоят детектив? Не. Уби съществото, което виждаш там, тя посочи към момчето. Той затри великия му дух за известно време. Не разбирам, каза Мариел. Не, но Паркър ще разбере, когато си изправим срещу него. Обещах да ви оставя живи избрат ти и ще удържа на думата си. Ние винаги удържаме на дадената дума, Момчето прерови раницата и извади металната кутия с спринцовки. То напълни една спринцовка от малка стъклена бутилка с безцветна течност, която Мариел не бе видяла досега. «Не дейте повече, моля», каза Мариел. «Това е различно», каза Дарина. «Но не се тревожи, няма да боли». Мариел наблюдаваше как момчето инжектира грейди за последен път. Брат и не реагира на иглата, нито на присъствието на момчето. Погледът му бе насочен някъде навътре, но след няколко секунди очите му се затвориха и той оброни глава на гърдите си. Момчето напълни повторно с принцовката от стъкленото шишенце, с което съдържанието му свърши. Той пусна празното шишенце в раницата си и се приближи до Мариел. Това е актрапит, каза Дарина. Инсулин за инжектиране. Мариел предприе хода си. Коленете й все още бяха прибрани към гърдите, с стъпала върху леглото. Тя се хвърли върху Дарина, но жената се оказа твърде бърза и Мариел едва я е докосна, преди да падне болезнено на пода и момчето да скочи върху нея, иглата се заби в нея и светът се изпълни с сенки. Сега ще спиш, каза Дарина. Ще спиш много дълго. Огромната доза заля организма на Мариел и съзнанието й започна да потъва в кома. 39. Елдрич се събуди в болнично легло и си помисли, че вече е сънувал този сън. Легло малка чиста стая. Електронният звук от някаква апаратура. Острият мирис на дезинфектант и под него всички други миризми, които трябва да скрие. И пръстите с дългите ногти го тегляха, опитвайки се да го задържат завинаги в тъмното. Той вдигна ръка и усети подръпването на интравенозната система. Той посегна към нея, но не че и пръсти внимателно, но решително стиснаха ръката му. Нека аз, каза гласът и той усети позната миризма на огън и никотин и разбра, че синът му е дошъл за него. Не колекционера, а именно синът му, защото колекционера не беше способен на такова внимателно отношение. Гласът му звучеше малко глухо. Слухът на Елдрич бе увреден от взрива. Сънувах, каза Елдрич. Сънувах, че тя е умряла, а после сънувах, че това е само сън. Лицето го болеше. Той вдигна пръстите си към него и опипа превръзките върху най-болезнените рани. Съжалявам, каза синът му. Знам колко много означаваше тя за теб. Елдрич погледна наляво. Бяха събрали вещите му от мястото на взрива портфейла му, ключовете и часовника. Дребни неща, но жената бе умряла. Какво си спомнеш? Попита синът. Токът спря на два пъти, струва ми се. Слязох в мазето, но всичко си беше наред. А после, един мъж. Той мина по улицата и аз се оплаших. Но той отмина и аз го оставих. Миг преди бомбата да избухне, го чух да ме вика. Мисля, че се опита да ме предупреди за нещо. Тогава всичко избухна и повече не го видях. Помниш ли как изглеждаше? Беше 40-50 годишен. С набола брада. Около метър и 80. Едър. На къде продължи? На юг. Юг. От към другия край на улицата ли? Да. Разказа ли това на полицията? Не. Не съм говорил с никого. Държах я в ръце, но тя бе умряла и повече не помня. Полицията ще иска да говори с теб. Не им казвай за мъжа. Няма. Синът взе марля и попи челото на баща си, за да го охлади, като внимаваше да не докосва раните. Зле ли съм? Попита Елдрич. Порязвания и натъртвания. И сътресени. Но иска да останеш няколко дни под наблюдение. Проявяват загриженост. Не чувам добре. Нито твоя глас, нито моя звучат странно. Ще кажа на лекарите. Елдрич се сви в леглото. Усещаше болка в слабините. Той погледна под чершафа. Видя катетъра и изпъшка. Да, знам, каза синът. Боли. Ще им кажа и за това. Остата ми е пресъхнала. Синът взе пластмасовата чаша с вода от нощната масичка и повдигна главата на баща си, за да пие. Черепът на стареца се усещаше крехък в дланта му, чуплив като яйце. Беше истинско чудо, че все още бе жив. Една-две минути по-рано и той също щеше да е мъртвец. Ще дойда пак, каза синът. Искаш ли да ти донеса нещо? Този път пръстите на стареца се сключиха около ръката му и той се изправи в леглото. Корав беше старецът. Паркър дойде. Паркър дойде и тя умря. Тя точно взимаше досието му и умря. Елдрич бе завладян от изтощение и сълзите напираха от ъгълчетата на очите му. Той ме предупреди и тебе също да не го закачаш. Страхуваше се от списъка. Знаеше, че името му е вътре. Имах някои съмнения. Ти също, онази жена, Фипс, ми каза нещо но бащата вече не слушаше. Списъкът, каза той. Списъкът. У мене, каза синът, и в меката светлина на зората, която се процеждаше през завесите, той се промени по дух и форма и вече бе синът и другият. И знам къде да намеря останалата част. Избий ги, каза Елдрич, и се отпусна назад в леглото. Избий ги всичките. Той затвори очи, трансформацията на сина му завърши и от стаята излезе вече колекционера. Джеф и Рейчел дойдоха да вземат сам малко след 9 сутринта. Малката се беше вихрила в кухнята заедно с Енджел и Луис, където един час мазаха препечени филийки с масло и пържиха яйца, което наложи смяна на половера преди майка и да я види и да писне. Джеф по-настоящем търкаляше ягуар. От прозореца на офиса ми Енджел и Луис го наблюдаваха как спира до тротуара, слиза от колата и оглежда блатата на скарбаро в студената светлина на зимното слънце, докато Рейчел застава на прага на къщата. Гледа ги, като че ли ги притежава, каза Енджел. Или като че ли ги е направил собствено ръчно, каза Луис. Психотерапевтичен трансфер, казах аз. Понеже знаете, че не го обичам и вие започвате да го мразите. Не, аз просто не го харесвам, каза Енджел. Има толкова пари, а кара Ягуар, каза Луис. Ягуарите се обесценяват по-бързо от зимбабвийски долари. Точно за това кара Ягуар, защото може да си го позволи, каза Енджел. На каква възраст е? Възрастен е, каза Луис. Много възрастен, казах аз. Древен, каза Енджел. Направо е очудващо, че ходи без бастун. Входната врата се отвори, Рейчел влезе в антрето и извика. Ехо, тук сме, казах. Тя влезе в кабинета и повдигна вежда, като ни видя тримата, застанали до прозореца. Комитетът по посрещането. Просто се наслаждаваме на гледката, каза Луис. Тя разбра какво гледаме през прозореца. Ха-ха, каза. По-млад е, отколкото очаквах, каза Енджел. Наистина ли? Не. Дърте! Рейчел му се озъби. Ако се държиш така, може и да не доживееш до неговата възраст. Аз не искам да доживея до неговата възраст, каза Енджел. Той е като метосален в пастелни цветове. Що за стилно обличане? Чести правеше на Рейчел, че не се отказа да защитава Джеф. Понеже отива да играе голф, каза тя. Голф, каза Луис, натоварвайки четирите звука на тази единствена сричка с повече презрение отколкото изглеждаше възможно. Да, голф, каза Рейчел. Това е спорт. Нормалните хора го играят. Голфът спорт ли е? Той погледна към Енджел, който свира мене. Може да са го включили в олимпийските спортове, а ние да не сме разбрали. Големи сте олигофрени, това мога да ви кажа, каза Рейчел. Къде е дъщеря ми? Трябва да я взема от тук, преди да е прихванала олигофрения. Късно е, каза Луис, наследила е гените на баща си. Наистина сте олигофрени, казах им, тръгвайки след Рейчел. Добрите деца ни се подиграват, каза Луис на Ейнджел. Това е хомофобия, каза Ейнджел. Трябва да подадем оплакване или да разкажем всичко в някое телевизионно предаване. Не отговорих. Хей, викна Ейнджел след мен. Това означава ли, че няма да ни пуснат на абитуриентския бал? В антрето Рейчел помагаше насам да си прибере нещата. Къде ти е новият пуловер? Попита Рейчел, забелязвайки, че сам е облечена в стария си скъсан половер който пазех за случаите, когато работехме в градината. Наяйчи се, каза сам, защо ли не съм очудена, каза Рейчел. Да не би гадните Чичо Луис и Чичо Ейнджел да те замеряха с яйца и да те обиждаха, каза Рейчел, като ме гледаше кръвнишки. Не съм ги подсторил, казах. Те са си гадни и без да ги навивам. Чичо Ейнджел каза лоша дума, каза сам. Дума, която започва с ша. От кабинета се чу шокирано възклицание. Обеща, че няма да разкаже. Това изобщо не ме очудва, каза Рейчел. Тя повдигна глас и го насочи към кабинета. Но съм много разочарована от чичо Енджел. Съжалявам, Рейчел провери дали сам си е обула и двата чорапа, дали гащичките й са обути правилно, дали си е прибрала четката за зъби и куклите. Добре, кажи чао на татко си и отивай в колата, каза тя на сам. Сам ме прегърна и аз я притиснах. Чао, тате! Чао, скъпа моя. Нали скоро ще се видим пак? Обичам те. И аз, тя се отлепи от мен, и аз усетих тъничка болка в сърцето си. Чао, Чичо Енджел, който каза лошата дума, извика тя. Чао, отвърна за срамен глас. Чао, Чичо Луис, който каза, че ще застреля онзи човек. Настъпи продължителна неловка пауза, преди Луис да каже чао и сам изтича навън. Рейчел ме изгледа сурово. Какво? Беше просто недоразумение, казах. Той нямаше да го застреля наистина. Господи, рече тя, може ли да попитам какво търсят тези двамата тук? Дребна работа, отвърнах. Няма ли да ми кажеш? Казах ти и този път аз я изгледах сурово. Дребна работа. Ядът ти започваше да напира. Първо шегичките на Енджел и Луис, половерат на сам, псовните на Ейнджел и каквото там си бе въобразила, че е казал Луис. Всичко това се насъбра в нея като пара в тенджера под налягане. Впрочем, тя не изглеждаше особено доволна още с пристигането. Вероятно, принос за това имаше и вечерта, прекарана в слушане на Джеф пред тълпа богаташи, където той обяснява как виновни за банковата криза са бедните, които настояват да имат покрив над главата си. Страните й бяха поруменели. Беше красива, но изтъкването на този факт нямаше да оправи нещата. «Дано те гръмнат в газа», каза тя, след което отвори вратата на кабинета. «И вас също», след което трясна вратата. Слез да поздравиш Джеф, нареди тя. Дръж се възпитано, като нормален човек. Последвах я навън. Сам вече се бе настанила в детското столче на задната седалка. Тя ми помаха. Аз си помахах в отговор. Здрасти, юнак, каза Джеф и се усмихна ослепително. Юнак, ама че пак. Здрасти, Джеф, казах. Здрависахме се. Той отново направи онова странно нещо, което винаги правеше стисна дясната ми ръка продължително със своята дясна, а лявата опипа мишницата ми и се втренчи в лицето ми, като доктор, преглеждащ сериозно болен пациент, който не се подобрява и по този начин оскърбява лечителя си. Как си, драги? Попита той. Драги, ставаше все по-готино. Рейчел се ухили злобно. Чувстваше се възмездена за минутите преди това. Добре съм, Джеф. А ти? Перфектно, каза той. Идеално. Как мина речта с нощи? Помет и масло хората искат да се кандидатирам за президент. Еха, в Африка имаш добри шансове. В Судан имат сериозни проблеми, в Сомалия също. Той се озадачи, усмивката му потрепери за миг, но после се стабилизира. Не, тук, каза. Да, да, естествено. Имаше един журналист от Сънди Телеграм. Ще посветят неделния брой на моята реч. Страхотно, казах. Направеха ли го, телеграм, нямаше да получат моите долар и 75 цента тази неделя. Други медии имаше ли? Някакъв тип от Феникс, но той беше дошъл да прави проблеми, като задава неудобни въпроси, като оспорва партийната линия. Обикновените хора просто не разбират какво е дерегулация, каза Джеф. Те смятат, че това означава беззаконие, докато всъщност означава да оставим пазарните фактори да определят развитието на събитията. Когато правителството започне да се меси, резултатите стават непредвидими и точно там тръгват неприятностите. Дори и най-внимателната регулация пречи на естествените процеси в системата. Ние просто искаме системата да работи добре, което ще е от полза за всички. Тоест, вие сте от добрите, ние сме производители на блага. Ти определено произвеждаш разни неща, Джеф. Рейчел се намеси. Да тръгваме, Джеф. Стига вече са те под кокоросвали. Тя ме прегърнаме целу на побузата. Ще дойдеш ли да видиш сам след седмица две? Да, благодаря, че я остави при мен. Оценявам го. Това за гръмването не исках да го кажа, каза тя. Знам, за онези двамата да, но не и за теб. Тя вдигна очи към прозореца на кабинета ми. Енджел и Луис прозираха през шторите. Енджел вдигна ръка да помаха, но размисли и се отказа. Олигофрени, повтори Рейчел, влизайки в колата, но с усмивка. Джеф обаче все още не се качваше в колата си. Вместо това, той се бе загледал надолу по улицата, където един черен кадилак си ти е скупе намали и влезе в алеята пред нас. «Точно на време», каза той. «На време за какво?» Попитах. Очевидно някой не беше пострадал от рецесията, но този някой не бе сред моите познати. «Искам да те запозная с един човек», каза Джеф. Той дойде да чуе речта ми и каза, че докато е в района, може да отида да разгледа новото строителство горе, на снег. Казах му, че ще го придружа и се разбрахме да ме намери по колата. Кадилакът спря плавно зад колата на Джеф. Човекът, който слезе от нея, изглеждаше няколко години по-млад от Джеф, пращеше от здраве и миришеше на пари така, сякаш ги печаташе на задната седалка на колата си. Беше облечен спортно-елегантно. Кафяви панталони, черен половер и черна мохерна жилетка. Той беше отчасти олисял, но го прикриваше добре, като държеше косата си късо подстригана, а излишните килограми около талията му не бяха повече от едно-две. Освен това бе достатъчно възпитан, за да се извини, че е влязал в алеята към дома ми неканен, обяснявайки, че улицата прави остър завой и ако остави там колата си, ще затрудни движението. Казах му, че няма проблем, макар да не мислех така. От този човек ми се изправеше косата. Надявам се, че не се натрапвам, каза той. Той помаха на Рейчел и тя отвърна на поздрава му, без да поглежда към мен. Искам да те запозная с един човек, каза Джеф, без да стане ясно на кого говори, докато не продължи. Гарисън Прайър, запознай се с Чарли Паркър. Прайър протегна ръка, която поех, макар и след миг колебани. Гарисън Прайър от Прайър Инвестментс. Запитах. Изненадан съм, че сте чували за нас, каза той, но не звучеше очудено. Не сме от известните компании. Чета Уолстрит Джърнъл, излагах аз. Нима? каза той, повдигайки вежда. Това ми напомня мотото познавай врага си. Моля, казах аз. Това беше странна реплика от негова страна. Просто Джеф ми поразказа малко за вас, продължи той. Представата, която си съставих, някак не се връзва с образа на традиционния читател на джърнал. Според Джеф, вие сте таен социалист. Сравнени с Джеф, повечето хора са социалисти. Прайер ме ослепи с усмивката си, оголвайки издължени кучешки зъби и остри резци. Беше като озъбване на опитомен вълк. Много вярно. Отдавна исках да се запознаем, каза Прайер. Той ме гледаше в очите и се усмихваше, без да трепне. Нима, казах. Бях чел доста за вас още преди да се познавате с Джеф. Хората, които сте преследвали, са ужасни, направо е стряскащо, като си помисли човек, че са могли да скитат между нас необезпокоявани. Това, което вършите, е от голяма полза за обществото. От мястото, на което стоях, можех да видя Рейчел. Тя все още не гледаше към мен, но беше прехапала долната си устна. Познавах това изражение. Той издаваше тревога и беше най-драматичният жест, който Рейчел някога би си позволила на публично място. Не отговорих и Прайер продължи. Знаете ли кое ми е най-интересно при вас, мистер Паркър? Не, отвърнах. Не знам. Доколкото ми е известно, когато един полицай употреби оръжие, после цели комисии проучват действията му, пишат се доклади. Понякога има съдебни дела докато вие, едно частно лице, успявате да избегнете всякакви подобни затруднения. Как го постигате? С късмет, отвърнах. Освен това, стрелям само по когото трябва. Не ще да е само това. Някой сигурно ви закриля. Господ, може би, може би, макар да си мислех за по-земни варианти. Гледам да съм в добри отношения с закона. Странно, каза Прайер. Аз правя същото, а пък по нищо не си приличаме. Джеф, който в началото на разговора се усмихваше, беше престанал да се усмихва. Той осъзна, че нещата май не отиваха на добре, каквото и да беше добре в случая. «Да тръгваме, Гарисън», каза той. «С Рейчел трябва да закараме сам вкъщи, ако искаш да дойда с теб да видим това строителство». «Знаеш ли, Джеф, няма нужда. Тази работа май не е за мен». Ченето на Джеф увисна. Сигурно си беше правил сметката да се включи като посредник за инвестициите на Прайър в мен. Щом смяташ така, каза Джеф. Точно така смятам. Довиждане, мистър Паркър. Отново се извинявам за притеснението, но се радвам, че най-после се запознахме. С нетърпение очаквам да прочета нещо ново за вас в бъдеще. И аз за вас, казах. Прайер се сбогуваш, Джеф. Помаха с ръка на Рейчел, но не и насам и изкара колата си на заден ход на улицата, преди да продължи на запад към междущатската магистрала. Чао, юнак, каза Джеф. Докато се готвеше да се качи в колата, се наведох към охото му. Джеф, продумах тихо. Друг път не ми мъкни тук приятелите си, без да си ме питал. Разбрали ме? Той се усмихна леко и кимна. Когато потеглиха, сам единствена ми помаха за довиждане. Енджел и Луис слязоха при мен на алеята. Кой беше този? Попита Енджел. Казва се Гарисън Прайер. Отвърнах и не мисля, че е от добрите. В рамките на един час след това получих две известия, свързани с въпросното посещение. Първото беше текстово съобщение от Рейчел и гласеше «Съжалявам». Второто беше имейл, с който ме известяваха, че вече разполагам с безплатен абонамент за Wall Street Journal. Подарък от Prior Investments. 40. В обедните новини съобщиха за 58 годишна жена. Загинала при взрив в адвокатска кантора в Лин, Масачузетс. Все още не знаех нищо по случая, защото бях прекарал цялото си време със сам. Жената, чието име не се споменаваше. Тъй като роднините още не били известени, работела в кантората. Собственикът, Томас Елдрич, бил претърпял наранявания от взрива и бил поставен под лекарско наблюдение. Все още нямало официална полицейска информация за причините за експлозията, а следователите продължавали огледа на място, но аз знаех. Заради списъка, казах на Енджел и Луис, когато колекционера уби Тейт, те са разбрали, че той разполага с списъка или с част от него. И понеже не могат да стигнат до него, опитали се да очистят адвоката му, каза Енджел. Спомних си страстната пушачка, която охраняваше стълбите към Елдрич и изражението й, когато си помисли, че съм го наранил. Не, че ми беше много симпатична, но тя бе останала вярна на стареца и не заслужаваше да умре. Репортажът показа офиса на Елдрич отвън. Експлозията бе предизвикала пожар, който бе опустошил вътрешността на сградата и се бе оказал толкова упорит, че бяха мобилизирали огнеборци от съседния град. Пакистанският магазин за телефони също беше изчезнал. Бяха интервюирали единия от собствениците отвън на улицата. Човекът плачеше. Малумният журналист го попита дали според него в атентата били замесени ислямски екстремисти. Пакистанецът прекъсна риданията си, колкото да изрази потрес, обида и възмущение, и се разплака още по-силно. Епстайн ми спести труда да го търся, като взе, че ми позвани сам. Най-после бе стигнал до Торонто. След като прекарал предишната нощ в полицията, обяснявайки обстоятелствата около смъртта на Адив. Адив също не бе сред любимците ми. Изобщо последната седмица се очертаваше лоше за хората, които ми се бяха изрепчили. Докато говорех с Епстайн, Луис ми подаде последния брой на Нью Йорк, Таймс. Смъртта на Адив бе отразена на челната страница където се описваше като опит за покушение над влиятелна фигура от еврейската общност. Снимката на Епстайн бе стара, може би от преди 10 години. Епстайн много се стараеше да не попада в светлината на прожекторите след смъртта на сина му, която също се споменаваше в материала. Аз гастролирах в продължението на статията във вътрешните страници, като човека открил убийците на сина му. Не примрях от щастие. Когато си проверих мобилния телефон, имаше 40 пропуснати обаждания и пълна котия с текстови съобщения. Дадох телефона на Ейнджел да прослуша и изтрие съобщенията. Добре ли сте? Попитах Епстайн. Потресен, но иначе невредим. Съжалявам за Див. Знам, ако не бе загинал, щеше някога да оцени хумора в разходката из Джерси. Трябваше му още време. Именно. Научихте ли за нашия приятел адвокат от Лин? Тази сутрин, каза Епстайн. Изглежда двете нападения са свързани. Би било прекалено голямо съвпадение, ако не се отвърнах. Но нищо не се споменава за клиента на Елдрич. Предполагам, че не е бил в града по време на злополуката. Винаги внимавах как говоря за колекционера по телефона. Беше и въпрос на навик, но преди всичко внимавах как говоря за колекционера. Каква е причината обаче, отмъщение? Опит да се осуети по-нататъчно разследване. Всичко това плюс още нещо. Все пак не моите хора очистиха Дейви Тейт. Смърта на Тейт, и каквото още е целял, клиентът им е подсказала, че някаква версия на списъка все още съществува благодарение на покойната Барбара Кели. Ако Елдрич и клиентът му са разполагали с екземпляр, логично би било да се предположи, че и вие имате такъв. Може би са се надявали да обезвредят Елдрич и клиента му с взрива в Лин, а може само да се са искали да унищожат архивите му. Най-малкото това е бил начин да отклонят за малко клиента от плановете му, също както атаката срещу вас, смъртоносна или не, Ещяла да. Запънах се. Думата на върха на езика ми беше забави. Но защо тъкмо тя? Мистер Паркър, каза Епстайн. Там ли сте? Това е тактика на забавяне и отклоняване. Отбелязах. Отклоняване от какво? Запита Епстайн. От самолета, отговорих. По някакъв начин се разбрали за самолета и знаят, че ние също го търсим. Кога ще започнете издирването? Утре, ако извадим късмет с малко по-конкретна информация още не съм говорил с Мариел Ветърс. Ако тя не може да ни помогне, не знам какво ще правим. А какво ще прави през това време клиентът? Попита Епстайн. Не беше нужно да мисля дълго. Клиентът ще се впусне след виновниците за взрива, казах, и ще ги накаже. Колекционера стоеше на ъгъла, пушеше цигара и наблюдаваше работата на полицията. Изкормените сгради все още тлееха, а улицата бе залята от мръсна черна вода, напомняща нефтен разлив любопитни и скучаещи зяпачи се мотаяха зад кордона, а колите на новинарските екипи бяха паркирани зад бара на тъли, за което удоволствие самият тъли им вземаше три цифрени суми, но пък им даваше безплатно кафе, което по-съобразителните журналисти тутък си изхвърляха. Зад колекционера имаше заложна къща, разположена на четири етажа. Най-тежките и обемисти вещи бяха изложени на приземния етаж, а останалите бяха наредени на горните два в намаляващо тегло и обем. На последния етаж, както колекционера знаеше, се помещаваше офисът. От страни на сградата, с поглед към задния вход и паркинга, бе монтирана камера. Втора камера, разположена до първата, гледаше към предния вход и улицата. Колекционера загаси цигарата си и остави полицията да си върши работата. Той влезе в заложната къща. Където двамата мъже зад тезгяха го погледнаха бегло и се съсредоточиха отново върху телевизора, на който показваха сцената, която колекционера бе наблюдавал досега. Ако си бяха направили труда да прекрачат навън от прага, мъжете биха могли да видят сцената на живо. Но те бяха невежи, лениви хора и предпочитаха да получават информацията си от телевизионния екран, на който се появяваха хора с по- Симпатични лица от техните и им казваха добре известни неща. Колекционера изкачи стълбите до последния етаж, където имаше блиндирана червена врата с шпионка и бял надпис. Забранено влизането на външни лица. Нямаше звънец, но щом колекционера стъпи отпред, вратата се отвори и той влезе. В приемната седяха много възрастна, дебела жена и още по-възрастен мъж. Това бяха сестрата и братът. Ако имаха други имена, а все някога трябва да са имали то никой не ги използваше. Името на табелата отвън беше от друга фирма. Магазин за пердета, който бе спуснал кепенци още някъде през 70-те. Скоро след това тук се нанесоха сестрата и братът и никога повече не се изнесоха. Колкото по-дебела ставаше сестрата, толкова по-високо в сградата се преместваше, обратно на заложените предмети, една жена балон, издигаща се нагоре етаж след етаж, докато полетът и най-сетне, безпрян от покрива. На две масички до тях, покрити с зелени покривки, бяха наредени различни бижута, половин дози на часовници, известен брой монети и пръснати между тях скъпоценни камъни. Жената беше адски дебела. Колекционера знаеше, че тя никога не напуска сградата и че яде и спи в жилищната част, отделена от търговската с две червени завеси. Ако се нуждаеше от медицинска помощ, докторите идваха при нея. До сега или здравето й бе останало достатъчно стабилно, за да не налага сериозно лечение – което изглеждаше малко вероятно с оглед на напрежението, на което бе подложен организма ти, или пък някаква комбинация от десетките лекарства на поличките над главата й, получавани с рецепта и без рецепта, я поддържаше в действен вид все още. Малката й глава бе побита върху огромните гънки пластина, покрили мястото, където някога се бе намирал шията й а ръцете й изглеждаха абсурдно малки за тялото й. Тя приличаше на разтопен снежен човек. Носеше чифто чила с черни рогови рамки на веришка. През тях тя огледа колекционера, без да каже нищо. А изражението й издаваше само обща досада от един живот, протекал твърде бавно и твърде болезнено. Братът хвана колекционера за ръката. Странно интимен жест, на който колекционера не се възпротиви и го въведе в един килер, който едва ги побра. Вътре имаше грамаден сейф, марка Виктор Сейф и Лок, произведен в Синсинати. Охайо в началото на миналия век, една почти антична вещ. Сейфът беше отворен и вътре се виждаха пачки банкноти, златни монети и стари кутии за бижута, съхраняващи най-ценните вещи в магазина. Такова немърливо отношение към сигурността изглеждаше неразумно в наше време, а и магазинът наистина бе обиран веднъж, през 1994. Тогава взломаджиите бяха пребили сестрата брутално, макар тя да не бе представлявала никаква заплаха. Въпросното нападение най-вече бе допринесло за ужасното и напълняване и за нежеланието й да излиза навън в един свят, в който се движат подобни хора. Колекционера намери тези хора и те повече ни се чуха, ни се видяха. Всъщност не беше точно така. Части от тях се видяха. След злополуката бизнесът на сестрата и брата продължи, не обезпокояван от вмешателства или заплахи. За какво тогава им бяха камерите за наблюдение? Ами поради същата причина, поради която фасадата на необитаемата сграда в другия край на улицата, която нито се използваше, нито се продаваше, беше накичена с малки, дискретни куполни камери, а магазинът за алкохол по-надолу управляваше две независимо функциониращи системи за наблюдение защото комбинацията от всички тези камери плюс онези, които бяха монтирани във вече порутената сграда на Елдрич, осигуряваха пълна панорама на улицата. За всеки случай. Сега на малкия компютър до сейфа, колекционера се логна в електронната записваща система. Намери двете камери на заложната къща и раздели екрана на две, за да ги гледа успоредно. С помощта на мишката той нагласи времето минути преди взрива и видя един мъж с наведена глава да се приближава към камерата да поглежда през рамо, да се обръща и да вдига ръка. Последва експлозия, която разтърси и ослепи едновременно двете камери. Когато картината се проясни, мъжът тичеше вече с вдигната глава и изчезна от едната камера, а после и от другата. Колекционера върна записа и го пусна на забавен кадър, после пак и още веднъж, докато намери едно изображение, което увеличи, после обработи и увеличи още малко. Братът стоеше зад него, и гледаше. Ето го, каза братът. Ето го, каза колекционера. Лицето на мъжа се виждаше ясно. Колекционера се наведе и докосна лицето на екрана с пръсти. Знам те. 41. По-късно същата сутрин Енджел, Луис и аз се отправихме към Фолс Енд с две намерения. Първо да разберем какво още знае Мариел Ветърс за местоположението на самолета, дали ще си спомни някаква подробност, колкото и маловажна да и се е струвала. Ако тя не можеше да ни помогне, имаше още един човек, когато можех да попитам, макар това да означаваше допълнително пътуване в страни от Фолс Енд. Мариел Ветърс не бе отговорила на повикването ми предишната вечер, но аз все още не се тревожих. И второ, трябваше да подготвим евентуалния ни поход в гората. Затова се бях обадил на Джаки Гарнар и го бях помолил да дойде в Фолс Енд възможно най-скоро, защото Джаки познаваше гората. Анди Гарнар бащата на Джаки, напуснал жена си, когато Джаки бил още дете. Между тях имаше непримирими различия. Тя считаше бащата на Джаки за най-долния мръсник и женкар, пройдоха и готованец, с което той не бе съгласен, но продължи да присъства в живота на сина си до самата си смърт, а жена му продължи да го обича въпреки цялото си разочарование. Анди Гарнар притежаваше редкия дар на обаянието, който му позволяваше да се носи над болката, която причиняваше на другите, и му спечелваше определено ниво на поносимост и дори прошка в сърцата на наранените от него хора. Майката на Джаки, която познаваше слабостите на мъжа си по-добре от всеки друг, продължаваше понякога да го допуска до кревата си дори след развода. Тя се грижеше за него в последните дни от живота му и остана негова вдовица неформално а по същество Анди Гарнър си изкарваше хляба като планински водач в Великата Северна гора по време на ловния сезон. Той беше първокласен гид и имаше редовни клиенти сред ловците, които го наемаха всяка година. Това бяха богати бизнесмени и банкери и Анди правеше нужното, за да се върнат те в града доволни от проведения лов, пълни с хвалби за дивеча, който бяха ударили. През слабите години, когато другите смъка намираха по някоя мечка или хубав елен за клиентите си, Анди Гарнар чупеше рекорди и прибираше тлъсти бонуси. Той се чувстваше истински щастлив само в гората, където беше в пълна хармония с природата, а в града се чувстваше изгубен. Когато беше далеч от гората, той търсеше отеха в алкохола и жените, но по време на ловния сезон бе винаги трезв и целомъдрен и на върха на щастието. Когато синът му порасна достатъчно, Анди започна да го води в гората със себе си, стремейки се да му предаде опита си и да развие естествените заложби, които бе сигурен, че детето притежава. И до някъде беше прав. Джаки бе наследил бащиното си чувство към природата, но бе по-мек и не обичаше лува. С разходки пари не се изкарват, казваше баща му. Само лувът ще осигури хляба на трапезата ти. Джаки Гарнър откри други начини да осигурява хляба на трапезата си. Някои законни, някои незаконни, но продължи да се връща в гората при всяка възможност, понякога само за да избяга от майка си, която поначало бе доста взискателен човек. В това отношение си приличаха с другарите му, братята Фулси. Вероятно до някъде на това се дължеше и другаруването им. Джаки не разполагаше със собствен бивак, но разчиташе на щедростта на приятелите си. Ако пък не можеше да разчита и на това, той се задоволяваше да спи на палатка. Когато му позваних от колата и го помолих да се видим във Фолс Енд, той се съгласи с готовност. Не му казах какво търсим, това можеше да почака още малко. Как е майка ти? Попита го. Все още не бяхме разговаряли за здравословното й състояние. Не е добре. Май трябваше по-рано да ти кажа, но изглежда и аз самият все още не можех да приема мисълта. Мисълта за кое? Джаки. Дори не мога да я произнеса, макар да и се наслушах през последния месец. Болестта на Куицлт Якуб. Така ли се казва? Отговорих, че не знам. Бях чувал за тази болест, но не бях запознат с нейните симптоми или прогноза. За съжаление, Джаки вече бе запознат. Държи се странно, обясни той. Или поне необичайно. Първо започва да се ядосва без никаква причина, а после изведнъж забравя, че е била ядосана. Мислех си, че е Алцхаймер, но преди две седмици докторите поставиха диагноза Кройцвелт Якоб. Много ли е зле? Остава и година, година и нещо. Старческото слабоумие напредва. А зрението й отслабва. Получава спазми в ръцете и краката. Трябва да я настаним в специализиран дом и вече търсим такъв. Чарли нали се плаща за тази работа? Трябва да събера малко пари. Искам да съм сигурен, че ще се грижат добре за нея. Епстайн бе обещал да покрие всички разноски. Щях да се погрижа той да заплати щедроводаческите услуги на Джаки. Няма да останеш недоволен, Джаки. А за колко време? Най-много два дни, ако получа информацията, която ми трябва. Трябва да сме готови да прекараме една нощ в гората. Но се надявам да не се наложи. Тогава ме брой в играта, каза Джаки. Тък му ще си проветря малко главата. Оговорихме се къде да се срещнем и приключихме. Жал ми беше за Джаки. Може малко да го биеше съчмата и да си падаше по домашно приготвени муниции, но като приятел беше много точен. Макар да се бе оплаквал толкова от майка си, той си я обичаше и нейната болест, а в последствие смъртта и щяха да го ударят тежко. Ейнджел и Луис ме следваха до Фолс Енд с тяхната кола. Казах им за разговора ми с Джаки, когато спряхме да пием кафе по пътя. И двамата ми поръчаха, каквото Епстайн плати за тяхното време и помощ, да го прибавя към хонорара на Джаки. Аз смятах да направя същото. Още с пристигането ни във Фолс Енд почувствах, че нещо не е наред. По улицата имаше патрулни коли на шерифа на окръг Арустък, както и коли на криминалния отдел на Мейнската полиция. В източния край на града по край гората. Имаше паркирани доста коли, между които и една подвижна съдебно-медицинска лаборатория, а до нея стоеше самата патоложка и разговаряше с двама познати детективи. Знаех, че Мариел Ветърс живее в северната част на града и точно там забелязах друго струпване на полицейски автомобили. По време на ловния сезон градът беше пълен с приходящи автомобили, така че не биехме на очи, но никак не ми се щеше някой представител на реда да ме разпознае. Все още не знаех дали нещо се е случило с Мариел, но се страхувах от най-лошото. По дяволите! Изругах не само от тревога за Мариел, но и за себе си. Съобщението ми бе на нейния телефонен секретар, ако тя не бе го изтрила след прослушване. Да ме свържат по някакъв начин с онова, което я без полетяло, щеше да бъде контрапродуктивно. Паркирах на обществения паркинг, а Ейнджел и Луис спряха до мен. Ейнджел излезе да разузнае наоколо, а ние с Луис останахме да го чакаме в моята кола. Половин час по-късно Енджел се завърна с кафета в картонено подносче. Той се качи отзад и ни ги раздаде, преди да проговори. Мариал Ветър се жива, каза. Както и брати, но и двамата са в кома. Само за това приказват в местната закосвалня. Трябваше само да седна и да послушам. Двама души са мъртви и двамата застреляни. Единият е тип на име Теди Гател. Братът на Мариел живеел при него и се говори, че може да са се скарали за нещо и Грейди Ветерс да го е застрелял, след което е отишъл у сестра си и там е извършил второто убийство. Може би двамата с сестра му са се карали за парите от къщата, но версията, че Грейди Ветерс е извършител на убийствата се коментира от полицията, а повечето от местните не вярват Грейди Ветерс да е способен на такова нещо, но пък се говори. Че до него са намерили оръжието с което са извършени убийствата и ако това е така. Но Чарли, другата жертва е Арни Скали. Бил е открит застрелен в гръб в дома на Мариел Ветърс. Не отговорих. Арни Скали ми бе допаднал от първия миг, в който го видях. Със своето внимателно, предпазливо отношение той ми напомняше дядо ми. Това беше капан, не можеше да е друго. Мариел Ветърс може и да не се погаждаше с брат си, но с нищо не бе подсказала, че се притеснява от някаква агресия но пак доста от жертвите на домашни убийства са напълно неподготвени за смъртоносното нападение, тъй като не подозират, че близък може да се обърне срещу тях. Ако склонността към насилие се забелязваше така лесно, много по-малко хора щяха да стават жертви на фатална агресия. Ала не беше ли малко прекалено да се приеме за съвпадение фактът, че вечерта, в която двама други, свързани с писъка, са станали обект на нападение, двамата ветърс, също свързани с списъка, с спретнали семейен скандал, оставил двама души мъртви, а други двама в кома. Но ако Грейди Ветерс не беше убиец, тогава как той и сестра му са били проследени от онези, опитали се да очистят Елдрич и Епстайн. И Мариел и Ерни Скали бяха наясно с опасността от споделянето на онова, което знаеха. Ерни не бе пожелал дори и мен да включат в своя малък кръг. Оставаше значи Грейди Ветерс. Който бе седял заедно с сестра си край смъртния одър на баща им, докато им е разказвал историята за самолета в гората. Трябваше да взема решение. Ако Мариел не бе изтрила моето съобщение от секретаря си, въпрос на време бе полицията да потропа на вратата ми. Можех направо да отида и да им разкажа онова, което знаех, или да се опитам да отложа срещата си с тях. Втората възможност ми се стори по-добра. Отидах ли при тях щеше да се наложи да им разкаже за самолета, с което тази информация щеше да стане публично достояние. Спомних си как Епстайн бе отказал да сподели информацията си дори със специален агент Рос от Нью-Йоркското ФБР поради опасението, че така тя може да стигне до ушите на когото не трябва, а Рос беше неговият доверен федерален агент. Човек, на когото и двамата имахме доверие, аз малко по-малко, отколкото Епстайн. За сега споделянето на тази информация с полицията не беше добър вариант. Спрях се на най-лошия сценарий. Грейди Ветърс не бе убил нито приятеля си Теди Гатъл, нито Арни Скали. Той и сестра му са попаднали в ръцете на онези, които търсят самолета. И Гатъл и Скали са били умъртвени просто защото са пречели. Мариел и Грейди вероятно са били принудени да разкажат всичко, което са знаели, след което устите им са били затворени. Решението да не ги убият изглеждаше странно. Ако някой се опитваше да натопи Грейди Ветърс за убийство, щеше да се справи много по-лесно, като го накара да застреля сестра си. А после и себе си, предлагайки на полицията класически случаи на убийство с последващо самоубийство. Вместо това, според клюката. А кой знае колко истина имаше в клюката? Бяха оставени двама потенциални свидетели живи. Но в кома. От друга страна, това, че бяха живи, но неконтактни, щеше да насочи разследването към оцелелите и да размъти водата за известно време. Ако Мариел или Грейди бяха разкрили някакви нови данни за местоположението на самолета, извършителят на последните престъпления в Фолс Енд нямаше да се нуждае от много време, само колкото да открие самолета и да прибере списъка. И сега какво? Попита Луис. Наймете две стаи в някой мотел и кажете на Джаки Гарнар къде сме. Аз ще се върна до вечерта. Къде отиваш? каза Енджел, докато двамата слизаха от колата ми. Завъртях стартера. Да попитам един стар приятел, защо ме излъга. 42. Рей Рей не беше доволен. Той пристигна в бивака на Джо Дал, който се намираше югозападно от град Масардис, с настройката за работен ангажимент, който щеше да му донесе два бона за два дни работа, свързана с някакъв самолет, което означаваше, че работата вероятно бе незаконна. Незаконна работа в тази част на Мейн, най-често означава контрабанда, а единственото, което си струва човек да пренася контрабанда, е дрога. Затова Рей Рей бе решил, че онова, което щяха да търсят с Джо Дал във Великата Северна гора, беше паднал самолет, пълен с наркотици. Разбира се, Рей, Рей нямаше никакви проблеми с контрабандата на наркотици. Имаше достатъчно опит с такава работа, за да знае как да намали риска от залавяне, който в този тип работа си остава най-голямата грижа. Хванат ли те, на главата ти се струпват сумати проблеми, и то не само с закона. Хората, които плащат да им пренесеш наркотиците, са склонни да гледат на всяка неуспешна доставка като напряка загуба. Да си платиш дълга към обществото е едно. Да си платиш дълга към рокерите, мексиканците или някое лайно, като Пери е съвсем друго. Така че това, което тревожеше Рей, не беше контрабандата, нито намирането на самолета и товара му, без да го хванат. Това, което го притесняваше, беше фактът, че една жена и едно дете спяха като вампири в бунгалото на Джодал с спуснати пердета, жената свита на леглото, а момчето на пода до нея. Когато надникна зад чершафа, който отделяше спалното помещение от останалата част на бунгалото, Рей забеляза, че лицето на жената е ужасно обезобразено, но това, което го стресна повече, бе как момчето внезапно се пробуди и показа на Рей острието на ножа си. Рей седеше на грубо скованата пейка с гледка към Оксбол, с чаша кафе в ръка. А Джо Дал седеше до него толкова нервен, че Рей също започваше да се изнервя. За този самолет, каза Рей. Какво за него? Кога е паднал? Преди години. Преди колко години? Не знам. Защо никой не го е намерил до сега? Не са знаели къде да търсят. Дал посочи към гората с чашата си. Рей, нали знаеш, че в тези гори може да се загуби и реактивен самолет? А тук става дума за малък самолет. Някой може да мине покрай него и да не го забележи, ако не знае какво търси. Какво има в него, попита Рей. Не знам. Дрога. За Бога, Рей. Казах ти, че не знам. Тук имаше нещо гнило. Джо Дал беше кораво копеле. За разлика от Рей, той бе убивал хора. Рей не беше убиец, но се оправеше добре в гората, можеше да се бие и да си държи устата затворена. Дал обаче си бе разменил шапките с някои сериозни хора в миналото, а още бе жив, но нещо в тази работа го притесняваше и Рей бе склонен да припише тревогата му на жената и откаченото й дете. Как ще разберем къде е, попита Рей. Нямаше смисъл да настоява да узнае товара на самолета от Дал, поне за сега. Може би по-късно, когато малко се отпуснеше. Тя каза, че е близо до останките от някакъв форт, а по тези места има само един форт, каза Дал. Изведнъж Рей осъзна защо му плащат толкова много пари за два дни ходене в гората. Нямаше значение какво има в самолета. Дори не беше толкова трудно да се стигне до него. Но той бе слушал разкази за тази крепост, наречена Улфсфоли. Тя бе разположена в район, в който ловците не ходеха, защото и дивечет странеше от него. Там нямаше пътеки, а дърветата бяха като прегърбени великани. Там във въздуха се носеше странен мирис, а колкото и добър компас или чувство за ориентация да притежаваше човек, посоките се объркваха. Изток ставаше запад, юг ставаше север. В този район човек можеше да се изгуби, защото нещо там го караше да се изгуби, нещо, което може би приличаше на малко момиче. Рей никога не бе стъпвал там, нито възнамеряваше някога да го стори. Дори тези разкази се пазеха между местните, да не би някой малоумен авантюрист или дебелоглав скептик да тръгне сам да ги изследва, за да доказва кой знае какво пред кой знае кого. Случвало се бе в миналото там да изчезват туристи, и то защото се бяха залутали в посоката на Улфсфоли. Но това вече не се случваше, откакто спряха да говорят за тези неща, с някаква негласна оговорка да не се занимават с онова, което витаеше там. Повечето от нещата, които знаеше за мястото, Рей бе научил от Дал, а Дал не се занимаваше с призраци така че щом той го казваше, значи беше истина. Дал твърдеше, че никой скапка мозък в главата не се доближава до Улф Фоли и Рей му вярваше напълно. Ако самолетът бе паднал в този район, това изясняваше доста от въпросите. Колко каза, че ще плати? Попита Рей. По 2000 авансово на двамата и по още хиляда, когато намерим самолета. Добри кинти, Рей. Много добри. Което си е истина? Истина си е, помисли си Рей. Той едва бе успял да изкара миналата зима с парите за енергийни помощи за бедните, а ето, че сега и тази държавна помощ бяха съкратили наполовина заради рецесията. Без пари за огрев човек можеше да си пукне. Мястото не е подходящо за жени и деца, каза Рей. А и момчето не изглежда добре. Защо не останат тук, докато ние свършим работата? Идват с нас, Рей. Това не подлежи на обсъждане. Не бих се притеснявал за нея и момчето. Те са, дал потърси подходяща дума, по-яки, отколкото изглеждат. Какво се е случило с лицето й? Май нещо се е изгорила. Много сериозно се е изгорила. Никога повече няма да прогледне с това око. Ти да не си доктор. Не е нужно да си доктор, за да различиш мъртво око от живо. Е, да. Кой би причинил такова нещо на жена? Който и да е. Май вече не е жив да го попитаме, каза Дал. Казах ти, не си прави грешни изводи от външността на тази жена вземеш ли да й се репчиш? Пиши си некролога. Момчето си ли е? Не знам. Ако искаш, опитай се да си пъхнеш носа в личния й живот. Рей погледна към бунгалото. Перденцата на единия от прозорците се раздвижиха и зад стъклото се появи лице. Момчето беше будно и ги наблюдаваше, вероятно с ножа в ръката си. Рей потрепери. Не би трябвало да се страхува от едно дете, но безпокойството надал Дал бе завладяло и него. Хлапето ни гледа, каза той. Джо отговори, без да се обърне. То се грижи за жената. Гадно купеленце, нали? Да, и освен това има много остър слух. Рей млъкна. Тази жена може да ни даде още работа, ако свършим тази като хората. Каза дал и помълча. Стига да не се плашиш от мръсна работа. Рей не се плашеше. Беше видял оръжията. Две ловни карабини Ругер модел хокай и два 9-мм пистолета. Рей Рей не беше убивал никога, но това не значеше, че не е способен, ако се наложи. На два пъти бе стигал съвсем близо и бе уверен, че може да направи последната крачка. «Само ние ли търсим този самолет, Джо?» – попита той. «Едва ли?» «И аз така си помислих», – каза Рей. «Кога започваме?» «Скоро, Рей. Съвсем скоро. Ви, леко стъпвай. Тя е тук, наблизо под снега. Тихо говори. Тя чува как расте тревата. Оскар Уайлд. 1856-1900, почивай в мир. 43. Когато бях дете, всички хора над 30 годишна възраст ми се струваха стари, баба ми и дядо ми бяха адски стари, а всички останали бяха мъртви. Възгледите ми за човешката възраст вече са доста по-нюансирани. Приятели и роднини, които са по-млади от мен, и такива, които са по-стари. С времето вторите ще се увеличават за сметка на първите, докато един ден установя, че съм най-старият човек в стаята, което, предполагам, няма да е добър знак. Запомнил съм Финия Сарбогаст като ужасно възрастен човек, но той, вероятно, не е бил на повече от 60, когато сме се запознали, а може би и на по-малко, макар животът му да беше изпълнен с незгоди и всяка преживяна година да бе вдълбана на лицето му. Финиас Арбогаст беше приятел на дядо ми и голям бъбривец. Някои хора минаваха от другата страна на улицата, когато го видеха. Или пък хлътваха в първия магазин, където биваха принудени да си купят нещо, което не им трябва пред заплахата да бъдат заговорени от него. Той беше чудесен човек. Но и най-дребната случка от деня му можеше да се превърне в епос от порядъка на Одисея. Дори дядо ми, човек с неизчерпаемо търпение, Понякога се правеше, че не си е вкъщи, ако Финиас вземеше неочаквано да се отбие, а ранното предупреждение идваше от непогрешимото кашляне на стария Финиасов пикап. При един такъв случай дядо ми се видя принуден да се свре под собственото си легло, докато Финиас обикаляше от прозорец на прозорец и надничаше вътре, затулвайки светлината с шепи, убеден, че дядо ми трябва да е някъде там, полегнал може би да поспи, или пък, не дай Боже, в безсъзнание и в нужда от спешна помощ, което щеше да добави още една история към постоянно растящия репертуар на Финиас. Обикновено обаче дядо ми сядаше и слушаше приказките на Финиас. Това той правеше отчасти, защото във всяка от историите на Финиас имаше по едно скрито зрънце злато. Информация за някого, дядо ми беше пенсиониран заместник, шериф и никога не престана да храни интерес към дребните човешки тайни или парченци история или пък местен фолклор но дядо ми слушаше и защото разбираше, че Финиас е самотен. Финиас никога не бе се женил и говореха, че дълго таял чувства към жена на име Абигейл Ан Морисън, която държала пекарница в Рейнджли, където Финиас често ходел, докато живеел на вилата си в района. Тя беше стара мома на неопределена възраст, а той бе стар ерген на неопределена възраст и по някакъв начин бяха успели да се въртят един около друг в продължение на 20 години докато накрая една кола не помела Бигейл Ан Морисън, докато носела котия сладкиши в местната църква. И така танцът им приключил. С две думи Финиас разказваше историите си, които хората понякога слушаха, а понякога не. Аз самият бях забравил повечето от нещата, които бях чул. Повечето, но не всички. Един разказ бе останал в памета ми. Разказът за изчезналото куче и изгубеното момиче във Великата Северна гора.